и господарено Вселената. Събрани сме в името и достоинството на Твой единроден и възлюблен Син, нашият Господ и Спасител Иисус Христос. Слава да бъде името Ти! Господи Исусе, събрани сме, за да си спомним през днешния ден за Твоите страдания и за Твоята смърт, благодарение на които ние получихме изкупление и вечен живот. Амин. Благодарим Ти, дай ни с пълна сериозност да си спомняме, да четеме Твоето Слово и да го вършиме и да го изпълняваме, за да не бъдем забравливи слушатели, но внимателни изпълнители на Словото, за да имаме успех, където и да отидем. Амин. Души святи, молим Те да ръководиш това събрание. Молим Те да ни изобличаваш. Молим Те да ни утешаваш. Молим Те да ни насърчаваш и молим Те да ни изцеляваш чрез силата на изцелението в Исус Христовото име. Да, Господи. Благословено да бъде името Ти, Свята Троице. Да, Господи. Молим Те, Отче святи и правилният Ти говориш в Словото Си на много места, че ще разпръснеш магиосниците, ще унищожиш магиите им, ще ги избиеш с ръцете им, ще ги предадеш на страшни мъки и страдания. Да, Господи. И ето ние чуваме в много домове, че се заливат домовете с различни мърсоти, пращат им се яйца и други оскърнени яйца, за да увреждат тия, които са Твои. Да, и ние Те молим да парализираш дейността на всички магиосници в България. Да, да парализираш дейността им, да ги притиснеш и да ги докараш до покаяние. Ние вярваме, че и за тях си дал шанс, както за магиосниците в град Ефес. Но те донесоха книгите си и ги изгориха пред краката на апостолите, а тия нечестивци из България шарат насам натам и обират хората и ги лъжат. И ние те молим всички магиоснически духове над България да бъдат изринати в името на Исус. И направи нищожни магиите им, както е записано в Словото. Господ Бог Твой ще направи нищожни магиите на магиосниците и лъжепророците. Направи нищожни магиите им, Господи, да не увреждат. Защити дома на брат Иван, защити всички други домове, към които те посягат. Молиме Те, помогни ни в днешния ден да се свестим, да се упомним с пълна сериозност, да погледнем към кръста, да погледнем към Голгота, откъдето идва живата вода от Твоя кръст за нас грешниците, за да имаме надеждата за вечния живот. Ето Ти си казал, Господи, в Словото Си. Само аз знам намеренията, които имам към вас, намерения за добро, а не за зло, Амин. За да имате бъднина и надежда. И ще ме намерите, ако ме потърсите. Да, Господи. И ще ме намерите, ако ме потърсите от цялото си сърце. И ето ние Те търсиме, Господи, и Те молиме да влезнеш в сърцата ни, да влезнеш в домовете ни, да влезнеш в църквите ни и да дойдеш сред нашия народ. Господи Исусе Христе, молиме Те, бъди Цар и Господар на България. Молиме Те да благословиш всички георгиовци и гергани, които имат днеска имен ден, да бъдат благословени и да търсят Тебе, началника, избора на вечния живот. Господи, помилвай ни, благослови ни с нас и в нас остани, Душе святи, слава, чест и поклон на името Ти. Амин. Да бъдат избити магиите от ръцете на магиосниците, един черен човек, черен автомат, стреля. А когато каза да ги направиш нищожни магиите, един върхолет. Това му се чува молитва. Молитвите се въздигат, няма да имат успех, но тормозът, нека да пише,
Исаия ли пише, че правите, вика, да се наскърбяват ония, които аз искам да бъдат радостни, правите да умират хора, които аз искам да живеят, затова ще ви изтребя. И ние знаме, че и последните думи на Библията казва, вън ще бъдат магьосниците, вън ще бъдат в огненото езеро. И аз съм свидетел на такива магьосници, които умраха в страшни мъки. Добре, да се молиме, кажете една песен. 8-8. 8-8. Добре. Кой каза 8-8? Браво на тебе! Ей, радвам се да те видиме тук, бе. Добре дошла, бе, момиче. Антихристи, използвайте кръвта на Исус, използвайте името на Исус, противете се. Нощи говорихме с сестра ми, тя усетила, че има някакви нападения. Явно нещо и това са будомаги, усещаш, нали, аз съм го изживял върху мене, усещаш, като че ли ти завиват нос в крака, или в гърба, или некъде. Некъде правят лудомагия, правят, взимат една кукла и казват, това е Петър Велев, и почват да мушат с ножа и кълнат. И тия демони от тия и почват да те мушат. И ако не се усетиш, търчиш при лекарите, лекарите правят изследвания, нямаш нищо. Нема нищо и си внушава. Ти си въобразяваш, ама как си въобразяваш, като чувстваш, че те реже. И в такъв момент, ставам в името на Исус магьоснически духове. Вън!
И всичко изчезва. И сестра ми, в нощи ми казват, такива същи нападения. И вика, аз станах, казах, Сатана, магиотнически да чуй ме, моят дух, душа и тело принадлежат на Исус. Вън! И всичко изчезна. И всичко изчезна. Научете се да се боря, развилнели са се и горко им ще горят като факли в пада, ако не се опомнят. Горко им, аз съм ви казал, нали, че... имаше един момент, когато една дойдоха при мене, роднините на една магиотница и казаха, Леля каза, че ще те унищожи. И казва в събранието, в църквата, в 50-та църква, сега ще видите какво ще му се случи на тоя Петър Вълев. Ще видите какво ще му се случи. Очаква и вика нещо много опасно. Но по този начин те фактически я предадоха, че тя ги върши тия работа. И аз сънувам сън. Идва един грозен черен парцалив и казва, аз го питам, питам те Божието име, кой си ти? Той казва, аз съм магиоснически дух. Какво прави? Кой? Защо идваш тук? Прати ми магиосницата Мария от Мирко. Защо? Ами да те мъча. Да, не почне да ме мъчиш. Да, ама ме е страх. А защо те е страх? Защото държиш нещо в ръката. Погледнах един ръжен. Казах така върху ръжена, хора с ръжена върху. Пиво и следна из прозореца и след няколко дни магиосницата Мария ослепя и умря. Съжалявам. Не се радвам. Ама това е край на магиосницата. Ако не се покаят. А какво трябваше да направи тази? И ходеше, аз съм я видял на Бачо Киро, и при нас е идвала, и не знам къде. И се прави на християнка. Каква християнка е? Горко им. Горко им на такива хора. Горко им. Така че, брат Иване, не бой се, Господ да се молим да защити, защото намира неща, които са поклуци там в дома му и този дом. Виж, знаете какво става. Кажете още една песен. 618. Yeah.
6-7-7. Хайде да се изправим на тази песен. Само не иде на Голгоф. И възлезе Исус в Йерусалим и в Йерусалим при овчи порти се намира капалнята, по-еврейски наречена Витеза, която има 5 притвора. В тях имаше голямо множество болни, слепи, хроми и съхнали, които очакваха да се раздвижи водата, защото ангел Господен от време на време слизаше в капалнята и раздвижваше водата,
И който пръв влизаше след раздвижването на водата, оздравяваше от каквато и болест да беше налегнал. Там имаше един човек болен от 38 години. Исус като го видя да лежи и като узнава, че боледува от дълго време, казва му: «Искаш ли да оздравееш?» Болният му отговори: «Да, Господине, но си нямам човек, който да ме спусне в капалнята, кога се раздвижи водата, когато пък аз дойда, друг слиза преди мене.» Исус му казва: «Стани, вземи одара си и ходи.» И той веднага оздравя. Взе си одара и ходеше. А този ден беше събота. Поради това юдеите думаха на изцеления: събота е, не бива да си дигаш одара. А той му отговори: който ме изцери, той ми рече: вземи одара и си ходи. Попита го: кой човекът, който ти рече, вземи одара и ходи? Но изцереният не знаеше кой е, защото Исус се бе отдръпнал поради тълпата, що беше на онова място. След това Исус го срещна в храма и му рече: ето ти оздравя, не дей греши вече, за да не те сполети нещо по-лошо. Човекът отиде да оваде на юдеите, че Исус е, който го изцери. Затова юдеите гониха Исуса и търсеха случай да го убият, задето върши това в събота. А Исус им думаш: моят отец до сега работи, аз работя. Но затова юдеите още повече исках да го убият, защото не само събота нарушаваше, но и правеше Бога свой отец, като правеше себе си равен Богу. На това Исус им рече: истина, истина ви казвам, синът нищо не може да твори само от себе си, ако не види отца да твори. Защото което твори отец, това твори също и синът. Защото отец обича сина и му показва всичко, що сам твори, и ще му покаже дела по-големи от тия, за да се чудите вие. Защото както отец възкресява мъртви и оживотворява, тъй синът оживотворява, които иска. Защото отец и не съди никого, но целият съд предаде на сина. Та всички да почитат отца, както почитат сина, както почитат отца. Който не почита сина, той не почита отца, който го е пратил. Истина, истина ви казвам, който слуша словото ми и вярва в оногова, който ме е пратил, има живот вече и на съд не дохожда, но е преминал от смърт към живот. Истина ви казвам, иде час. И дошъл е вече, когато мъртвите ще чуят гласа на Сина Божий, и като чуят, ще оживеят. Защото както отец има живот в себе си, тъй даде и на сина да има живот в себе си. И даде му власт да извършва и съд, защото е син човечески. Не дейте се чуди на това, защото иде час, когато всички, които са в гробовете, ще чуят гласа на Сина Божий и ще излязат. Които са правили добро, ще възкръснат за живот, а които са вършили зло, ще възкръснат за осъждане. Аз не мога да правя нищо от себе си, както слушам, тъй съдя, и моят съд е праведен, защото не търся моята воля, а волята на Онова, който ме е пратил. Ако аз свидетелствам за себе си, свидетелството ми не е истинско. Има друг, който свидетелства за мене. И зная, че е истинско свидетелството, с което той свидетелствува за мене. Вие бяхте пратени при Йоанна и той за свидетелства за истината. Но аз не от човек приемам свидетелство, ала казвам това, за да се спасите вие. Той беше светило, което гори в гори и свети. А вие поискате малко време да се радвате на светлината му. Аз обаче имам свидетелство по-голямо от Йоановото, защото делата, които ми даде отец да извърша, самите тия дела, що аз свърша, свидетелстват за мене, че отец ме е пратил. И пратилият ме отец сам свидетелства за мене. А вие
Не глас само някога сте чули, ни вида му сте видяли. И Словото му не пребъдва у вас, понеже вие не вярвате ономува, когато и той пратил. Изследвайте писанията, защото вие мислите чрез тях да имате живот вечен. И те са, които свидетелстват за мене, но не искате да дойдете при мене, за да имате живот. От човеци слава не приемам. Но разбрах ви, че нямате в себе си любов Божия. Аз дойдох в името на моя Отец и ме не приемате. Но ако друг дойде в свое име, него ще го приемете. Как можете вие да повярвате, когато един от други го приемате слава, а славата, която от един на го Бога не търсите? Не мислете, че аз ще ви обвинявам пред Отца. Има против вас обвинител. Мойсей, на когото вие уповавате. Защото ако да бяхте вярвали на Мойсея, щяхте да повярвате и на мене, понеже той за мене писа. Ако пък на неговото писание не вярвате, как ще повярвате на моите думи? Амин. Може да се малко по-дълга тая глава. Господ Исус попита болни. Искаш ти да оздравеш? Кой болен не иска да оздравеш? Искаш ти да оздравеш? Разбира се, че искам. Но си нямам човек. И това е трагедията и на 20 век. Трябва да имаш човек, за да оздравеш. Значи трябва... Ние говоря за християните. Срещам постоянно християни, които искат да се молим за тях. Но в същото време разчитат на човек. Разчитат на некоя специална билка. Разчитат на екстрасенс. Разчитат на модерни сега източни религии. Разчитат. И аз трябва да ви кажа, че ония, които разчитате на нещо друго, няма да получите изцеление. И ако разчитате на човек, няма да стане. Защо? Защото има Слово Божие, което Святия Дух го защищава. Проклет, който се надява на човек. Проклет. И когато ти се надяваш на мене, попадаш под проклятие. Когато се надяваш на Илия Миланов, попадаш под проклятие. На еди кой си попадаш под... Отивам еди кой си е дошъл да ме бранха, мозбор, не знам кой, да ме изцели. Когато се надяваш на Бога, той може да употреби човек. Един, втори, трети си издарителни дарби. Но когато гледаш на човек и се надяваш, няма да се получи. Защо? Защо ти ще прославиш човека, а Бог няма да си даде славата? Освен това, когато един човек ходи на... С мен се случва, някъм имаше в Божурище, някъм бизнесмен, майка му беше болна и той даваше по 150 лева, ако не се е лъжа, за някакъв екстрасенс, който идваше от Пазарджик да се моли за майка му. Дойде дома, взема ме, отидах и аз му казах, трябва да спреш с този екстрасенс. Ама не, ние вече сме направили 10 или 20 сеанса, как така? Той каза, че след 30 може би ще оздраве. Послушай ме, няма да стане. Защо? Защото ти ме вика сега да се моля Бог да изцери майка ти. Нали така? Искаш да оздравее майка ти? Да. И като оздравее майка ти, ти ще кажеш, идва един екстрасенс от Пазарджика и майка ми оздравее. И тогава какво ще стане? Славата на Бога, взимаш и я даваш на тази жена. При с този такъв екстрасенс. Ама не, ние толкова пари дадохме. Ама остави парите, ако искаш майка ти да оздравее, човек. И мина известно време, той ми се обади, майка ми почина. Ама не се очудвам. Не се очудвам.
Една сестра идва и казва, брат Петре, нейната дъщеря парализирана. Аз века четах некъде, къде е чела, не знам, че еди коя си билка помага на парализирани хора да се оправят. И аз се моля, Господи, моля ти се, и цели дъщеря ми с тая билка. И аз си казвам, сестро, няма да стане. Ама защо бе, нали Бог е милостив? Ама нали Бог може всичко? Така е, Библията пише, има ли нещо, което Бог да не може? Нема такова нещо. Ама няма да стане, защото ако той изцери дъщеря ти, и тя пива тая билка, и я изцери, и целият свят ще бъде излъган, че тая билка лекува парализирани хора. Разбираш ли? Ти си пий билката, дай Боже да те да изцери дъщеря ти. Но като искаш да бъде изцерена, не определяй на Бога как той да изцери дъщеря ти. Не му казвай как да го изцери. Защото ние се молим сега за също за една мила женица, вярваща жена, има тумор в главата. Аз я предложих преди няколко събрали. Катя се казва. И онзи ден се срещнах с тази Катя. Тя е ходила 20 сеанса при някаква жена и съсед. По 15 лева. Дала е 300 лева. И сега й казвам, спри. Ама не, може па от нея да се получи. Няма да се получи. Няма да стане. Или ме послушай да се молиме за изцерението ти, защото аз съм свидетел на човеци, които Бог ги изцери с тумор в главите. Това е страпенка от дявол, с голем тумор в главата. Бог я изцери. Обаче сестра Пенка застана в събранието и каза, Господ ме изцери, а не екстрасенс. Разбрате ли? Немам си човек и хората търсят човек. Отиваме при сестра Митра, тумор в главата. Стана да ни постреща и се изтрополи. Това правило е си правя, това правило, това. Далавери прави, прави главен читолител. Молехме се за нея, отидахме в кухнята и нейният зет вика. Аз сега ще хода в Австрия, там имало един българин, който е измислил лекарство против раковите и туморите, ще го докарам тук да я изцери. Ако отидеш, викам, тя ще умре, да знаеш. Няма да стане. Рака е демон. Рака е демон. Може да ви звучи самохвалство, но аз го казвам, пред Бога говоря. Ще ти открия универсално лекарство против болестите и рака. И аз очаквам, че ми открия някаква билка или нещо друго. Ще ти открия универсално лекарство против всички болести и рак. И ми откри. И това, което ми откри, е мирния договор. И когато държех мирния договор, там в Първо евангелски събирахме, бе го напечатал за първ път и тогава сънувах сън, че някакъв офицер ме срещна и казва, какво държиш в ръката си? Мирен договор на грешника с Небесното царство. Това е универсално лекарство за всички болести и рака. Но има условия. Оня, който от сърце ги приеме, от сърце и се покая и го приеме, ще бъде изцерено каквато и да е болест и рака. Но оня, който го приеме формално или го отхвърли, няма да бъде изцерен. Ако ще за него да се молят много християни от много църкви. И когато бе го написал, сестра ми може да ми се сърди, но тя каза, махни това от много, дето ще се молят много християни от много църкви, защото може да не е верно. Ама не мога да го махна, бе, сестро. Ама некои може да се молят от много християни и много църкви за човек, който отвърлил мирния договор и Бог да го изцери. Няма да го изцери. Няма да го изцери. И веднага се намериха две сестри, пастирски жени, присмяха се на мирния договор, казаха Петър Велев нещо се е маняцил, писала някакъв мирен договор и двете се разболяха от рак. Цяла България се моли за тях, те са пастирски жени, в Америка се молиха, Швеция и те си заминаха. Защо?
Защо? Какво лошо има в този мирен договор? Какво лошо има? Бог предлага мир с болния, да сключи мир с болния, да го изцели. И какво трябва да направи? Еми, самата брат Димитър каза, усилие. Нали така беше за това? Ма трябва да и ти да проявиш някакво усилие, но да лежи само Господи и цари ме и благослови. От нас се иска усилие. Илийката беше освободен от наркотици, наркоман. Обаче той като видите откровения, три откровения се дадоха и той казва, направих и усилие. Нещо ме кара да взема, няма да стане Сатана. До тука съм с тебе. Пушните се, до тука съм с тебе. Имаш цигари в къща си. Искаш да откажеш цигарите. Следваш тука, ние се молиме, ама цигарите са да там. И като отидеш в къща и поминеш по край тех и дяволът, абе аз запал една цигара, никой не те види. Какво? Толкова голема работа. Какво трябва да направиш? Да изсвърлиш цигарите от дома си. Да изсвърли цигарите. Ние говорим и за тия по-хулни книги, екстрасенси, не знам какви, на Ванга, на... Ма изсвърлете ги, бе, изсвърлете, ето сега. Оня ден при една волна отиваме, пак същата история. Викам, имаш ли книгите на Ванга? Еми, имам ги, ама аз си съмнявам, не... Ама изсвърли, бе, ама аз така за информация. Абе, махни това от къщата си, бе, това са неща, които осквернявате, осквернават домовете. И така, нямам си човек. Ние имаме ли си човек? Имаме и той се казва Господ Исус Христос. Той е който може мен да изцери и ваш да ви се. И мен ме изцерява много пъти и сигурно всеки един от вас може да става. Да каже, той е който изцерява. Вземи постелята си и иди от дома си. Кой ти каза? Няма да ставаш. Сега аз ви казах, мехме в Израел. И там ни казаха, че в събота нямаш право да натискаш бутона на асансьора. Нямаш право да работиш, да натискаш бутона. Добре, че там са по 3-4 етажа сградите. Не са някой небостъргач 100 етажа, да не смее да натисне бутона, трябва да ходи 100 етажа нагоре. Нямаш това право. И ето тук Господ ги изобличава. Ние се възхищаваме, нали? Нямаш право да снимаш. Вика, ей, в събота не снимите, да не ви чупат някои фанатизирани и такива да ви чупат фотоапарат. Нямаш право да работиш. Нямаш право да си вдигаш одъра. Нямаш право. Сега аз го разбирам, когато ми казват, че нямам право да натискам бутона на асансьора, какво е било и тогава. Сега е същото! Сега е същото! Отец ми работи и аз работя. И сега, може ли в събота да се работи? Може да се прави добро. Но тук ще скочат някои хора. Сестра Цецке, абе, кога се ожени твоя син Иво? Помниш ли? Коя година? Преди 14 години. Вече 14 години... 14 години са учени. Преди 14? Да, вече. Значи 2013? Питам, нещо друго ме интересуваше. И какво казва по-натам нашия Господ и Спасител? Който не прославя сина, който няма сина, няма и отца. Няма. Няма. Сега много хора днеска е Гергьовден, нямам нищо против, Свети Георги, четвърти влек, е обезглавен заради вярата. Заради вярата в Господ Исус Христос е убит. И той е мъченик. Нямаме нищо против. Но много хора от тия хора, които са георгиевци, българи, когато ги попитаме кой е Исус, те не знаят. Те знаят, че има Гергьовден. И че на Гергьовден се яде печено агне. Защото Свети Георги е такъв покровител на овчарите. И понеже покровител на овчарите, непременно днеска трябва да има печено агне. И хората знаят, и телевизията ще съобщи, днеска трябва да си опечете агънце. И по
селата, няколко пъти на Гергьовден съм бил в две села, в Бистрица един път. Точно на Гергьовден поканиха ме на гости. Тидахме там на една поляна, наредени, вече опечени агънца. Наредили са тук, половината село. И няколко агънца, такива още живи, с начервени нещо тук по вратлетата там. Не си спомням този свещеник, как се казваше, Добромир. Той човек имаше трима синове и тримата му синове станаха свещеници, но за съжаление се пропиха и тримата си заминаха. Той дигна ръцете там на поляната и извика със сил: Господи, 2000 години от жертвата ти на Голгота ние продължаваме да се занимаваме с курбани и с жертви. 2000 години минаха и той наш народ още се занимава с жертви и с курбани. И въпреки това моли си се, помоли се една хубава молита и почна на тоя нона да ги освети, нали, храната там. Помня, че пяха някаква много хубава песен, ние уши я записахме, я забравихме, такава духовна песен. Втория случай беше в Ненегошево, едно село там, кое беше след около... До Саранци. Чеканчо. Отиваме там също на поляната, ама цялата поляна обиколена с печени агне. Не искам да ме разберете, не дейте днеска да ядете печено агне. Ако имате, хапнете си, няма проблем. Нали? Да сте живи и здрави всички Георгиевци. Бог да благослови Гергани, Георгиевци и други. Други имена с това име. Но мисълта ми е, хората търсят човек. Дали ще бъде свети Георги, дали свети Петър, дали ще бъде свети Еликой си, търсят човек. А Исус казва: дойдете при мене всички отрудени и обременени и аз ще ви успокоя. Оправданието на некои казва: да, ама то става чрез човек. Нали? Става чрез човек, който да ме заведе при Исус. Така дойдоха при мене едни мексиканци на квартира, те бяха католици и казват: ви сега, Питър ми вика, ви сега Питър, ти не можеш да влезеш при Тодор Живков. Обаче ние имаме един познат, който може да отиде при Тодор Живков и да занесе моята молба и да му каже: ето, другаро Живко, този човек има такава и такава нужда. И да му я занесе. Ти защо си против? Викам, аз не съм против, стига да имаш такъв човек. Щом имаш такъв човек, който ще занесе молбата на този Живко, няма проблем. Обаче, аз имам предимство пред тебе. Защо? Защото имам пропуск да отида при този Живко. Какъв пропуск имаш? Еми имам пропуск. И на този пропуск пише: дойдете при мене всички отрудени и обременени и аз ще ви успокоя. Показвам на войниците, на гвардейците пропуска и те казват: заповядай. Заповядай. Господ иска да го повярваме, бе, хора. Не да търсиме човеци. Търсиме тук човек, там човек. Отец ми работи и аз работя. Ето. Оние, които казват: няма право да работиш в събота. Християнин ли си? Християнин, само съм адвентен християнин и в събота не работя. Добре, ама Исус казва: отец ми работи в събота и аз работя. А вие казвате да не работим. И по-надолу Исус обяснява, че това чудо не е станало без знанието на отец. Без знанието на отец. Тук говори Енчо, брат Енчо, и каза за майката на Исус, че нали тя е настоявала. Отначало Исус си е казал, че няма да стане, но явно той е получил, вика, информация от Бог Отец и е казал:
напълнете делото. Но първо тя повярва, каквото ви кажа, това скоро е. Е, това е, което трябва да се проповядва. А не, тя Мария нищо не е, тя е едно момиче, родила го и край. Ама не е край. Тя е малко по-голема от мен и от теб. И брат Иван е чул, че е по-голем. Той аз съм чул, че тя е по-голяма от него. Каквото ви каже, сторете. И тук искам да запомните този стих, да го научите на Исус, защото е много важен. Това, което Исус казва. Истина, истина ви казвам. Който вярва в мене и в оня, който ме е пратил, на съд не дохожда, но е преминал от смърт към живот. Запомнете го този. Но е преминал от смърт към живот. И не се плашете, оле сега, какво ще стане, идва страшния съд, ама вярваш ли в Исус? Ама вярваш ли в онзи, който го е пратил? Но не се бой, бе, човек. Не се плаши, няма да ходиш на съд. Няма да ходиш на съд. Ще участва с първото възкресение, но трябва да оправим живота си. Иде час и дошъл е вече, когато мъртвите ще чуят гласа на Сина Божия и като го чуят, ще оживеят. Ще оживеят! Дойде у нас един свещеник и аз му разказвам разни такива и царения, той казва, а не ми ги говори тия, и се посмива така. И брат Стоил Гергинов беше, пееше там в неговата църква и след малко идва Стоил. И викаме, бе, това свещеник вярва ли възкресението на мъртвите? Той вика, той се усмихна и вика, абе един ден го питам, абе отец Петре, ти вярваш ли, че ще има възкресение на мъртвите? А той ми отговори, абе Стоиле, но ти си интелигентен човек, бе. Ти си завършил духовна семинария, завършил си и духовна академия. Ма как ще възкръснат, бе? Нали виждаш къде ги хвърляме? Нали виждаш къде ги хвърляме? Ето пред Бога ви говоря. Е, какви са тия водачи? И като не вярва възкресение на мъртвите, какво казва апостол Павел? Каква е тая вяра, която вярва в Бога, а не вярва възкресението на мъртвите? Празна! Празна вяра, нема ползва такава вяра. А и проповедта ни ще бъде празна, а освен това и ние казва апостол Павел, ще се явим лъжесвидетели, че ви говорим за възкресение. Ще станем лъжесвидетели. Затова нека изпитваме себе си, вярваме ли, че Исус е възкръснал, вярваме ли, че ще има възкресение. Защото както Отец има живот в себе си, тъй даде и на сина да има живот в себе си и даде му власт да извършва и съд, защото е син човечески. Не дейте се чуди на това, че ще чуят викът Божий и че ще възкръснат. Аз не мога да правя нищо от себе си, което слушам, тъй и съдя. И по-надолу, ако аз свидетелствам сам за себе си, свидетелството е нищо, защото едно свидетелство от един свидетел пред съда трябва да има най-малко двама свидетели. Но този, който го съдат, неговото свидетелство не се признава. Трябва да има още двама свидетели. Има ли? Има ги. Отец свидетелство. Колко пъти свидетелство? Три пъти в Евангелията чуваме, когато беше в реката Йордан. Той е мой възлюблен син, в който е моето благоволение. Не го слушай. На пленената на преображението. Той е мой възлюблен син, в когото е моето благоволение. Не го слушай. Един път, когато се препираха, се чу същия глас. Той е мой възлюблен син. И те казаха, гръмна си, какво става? Исус каза, той глас не е за мене, той е за вас. Чуха ли го? Свидетелства ли Отец за Исус, че е Бог? Свидетелство.
И делата, които извърши, и каза на този парализиран от 38 години, стани, вземи постелката и иди от дома си. Кой може да го направи това? Кой? Освен Божия син. И тук искам да ви кажа, не че обвинявам някого, но има много хора, които казват, че са живи благодарение на Божието Слово. И че Словото е, което ни дава живот. Обаче той казва, или Писанието, вие мислите, че имате живот, като изследвате Писанията, защото чрез тях, чрез Писанията имате живот. Не е чрез Писанията. Може да ви е трудно, може брат Куличев да противоречи и да кажа, не е верно, чрез Писанията. Не е чрез Писанията, не е чрез тая книга. А чрез Той, за когото тая книга свидетелства. Чрез Него имаме живот. Чрез Исус имаме живот. И чрез Той, за когото Той говори, Неговия Небесен Отец. Цялата тая Библия свидетелства за Него. И тук са записани и Неговите думи, това, което Той е изговорил Исус. И в тия думи има живот. Тогава това Слово дава живот. Ама ако не вярваш в Исус, може да спиш с Библията, няма нищо да получиш. Аз знам, че на времето са имало хора, които на фронта са си зашивали новите завети тук в курката на фронта, за да ги опази Словото Божие и са загинали. И пият, защо след като са имали Библия? Защото те са зашили Библията тук. И сега искам да ви кажа един пример. Отиваме ние с брат Цецо най-беше, при едно момиче, умира. То не е момиче, майка на дете, 20 годишно. Детето на една година. Момичето се мета на кревата като риба. И аз питам бащата, имате ли Библия, имате ли Слово Божие, имате ли Библия? Да, ето я тук в библиотеката. Ето я в библиотеката. А вярвате ли, че Исус е Син Божий? Не, не вярвам. Не вярвам. А искате ли да повярвате, че Исус е Син Божий, та Той да и цари дъщеря? Не, не искам. Викам майката. Вярваш ли, че Исус е Син Божий? Не, не вярвам. Чела ли си Библията? Чела съм. Вярваш ли на това, което пише в едно вярвам, едно не вярвам? Има много християни, които едно вярват, другото не вярват. Това вярвам, онова не вярвам. Искаш ли твоята дъщеря да оздравее? Искам. Условието е да повярваш, че Исус е Син Божий. Искаш ли да повярваш? Не искам. Отиваме при това... Болната, дето се мета на кревата, ама тя пищи. Е така се търкаля по леглото. И аз си казвам, сега ще помолиме Господ Исус Христос да заповяда на този демон на рака да престане да те мъчи, за да повярваш, че той може да те изцери. И се помоли. Господи, заповядай на демона на рака да се отдръпне, за да може да разговаряме с тази жена. И тя казва, ха, болките изчезнаха. Болките изчезнаха. И ние обясняваме, говорим и накрая пак я питат. Момиче, искаш ли да повярваш, че Исус е Син Божий и че Бог прати Твореца на Вселената, прати Исус, за да те изцери теб? Искаш ли да повярваш? Не искам. Чувате ли? Не искам, пред Бога ви говоря. И ние какво да правим сега с такъв човек? Какво да направим с такъв човек? А тия хора търсят човек, който да изцери дъщеря им. И те чули от Павлина Барковска, която Бог е изцери от рак, че някои хора са идвали при нея и са се молили за нея и Бог е изцери. И тя оздравяла. Не, Бог е изцери, тя оздравяла. И я намират Павлина Барковска и говорят с нея и тя казва ми, да, еди, кой си младост, там има един Петър Велев, може ли той да дойде да се помоли за дъщеря ми?
Може, ето го човека, идва Петър Велев да се помоли. Обаче не става. Молихме се, викахме, нищо. Отиваме си ние от тех, съжалявам. Ако повярва някой от вас, майката, бащата или момичето, Господ ще изцели. Но Господ иска вяра. Иска вяра. Не, не може и нещо да направим. Нищо не може да направим. Нищо. И ние сме си излезнали в това време, след нас идват Павлина и Ани Петрунова и същата история. Искате ли да повярвате, повтаря се историята, те слизат долу. Те живееха точно този блок, който е срещу, как се казва тази църква, Свети Седмочисленици, точно на там МВР-то, нали, от другата страна на улицата, в този блок. И ние вика слезнахме долу градинката, почнахме да се молиме и майката се обади, дъщеря и почина. Искат човек, ама човека няма да свърши работа. Няма да свърши работа, ако не повярваш, че Исус е Син Божий. Ако нямаш сина, нямаш и отца. Нямаш и отца. И на мен ми правят забележка, така като говориш, вика ти, отвърнеш дарбата, която Господ ти е дал. Викам, аз нямам дарба, дарбата е на Святия Дух. Запомнете, всички дарби са на Святия Дух, те не са на Петър Велев и на Иван и на Драга. Те са принадлежат на Святия Дух и Бог употребява човеци с изцелителни дарби. Употребява човеци с пророчество. Ама човека не измуква пророчеството от пръстите си, от главата си и такива пророци са фалшиви. А движен от Святия Дух, този човек е пророкувал. Или движен от Святия Дух, аз бех уверен, че ако един човек от тия тримата беше казал, искам да повярвам, не вярвам, но искам да повярвам, Господ щеше да изцели. Защото съм имал други случаи. Искаш ли да повярвам? Искам, но не знам как. Щом искаш, а не знаеш как, ето ти тук е едно Евангелие, един Нов Завет, и чети той е Нов Завет, и ако повярва, че това, което говори Исус тук в този завет е истина, ти си повярвал. Защото много хора си въобразяват, че за да повярват, трябва да палят големи свещи, трябва да правят големи поклони, или нещо трябва да правят, да дават оброци, или нещо да правят корбани и така нататък. Това е да повярваш на това, което Исус казва. Това е вяра. Тогава ставаш вярващ. И като вярваш на думите на Исус, нещата се оправят и продължават. Но вие, обърна се към фарисеите, не искате да дойдете при мене. Защо? Защото не искате да имате вечен живот. Това означава. Който не иска да дойде при Исус, не иска да има вечен живот. Не иска да има вечен. Той казва, ей, като заспа и край, все едно един сън и това е. Ма не е това. Работата е в това, че не е това. Че след това започва живот. Този ден тази жена казва, питам, а викам, вярваш ли в прераждане? Ами не знам, ама се моля дано да нема прераждане, пак да има това, да идвам пак на това грешен, да идвам на това грешен свят. Дано да няма. Ама не може да има. Защо? Ама защото вярваш ли в Библията? Вярвам. Ама защото тук пише в тая Библия. Посланието към евреите. На човека е дадено един път да умре. Един път, запомнете. И после съд, нема 100 пъти. И една сестра пак бехме там на Рилския. Абе, брат Петри, ама ти много ли си сигурен, мика, че няма прераждане? Абе, нема бе, сестро, бе, до кога ще говорим ние за тия прераждане? Бе, ама какви хора сте, бе? Ма не може да има прераждане. Това са лъжи, източни религии. То се преродил в бръмбароне, в черве и може ли това да го приемеш? Че се преръжва в пчела или бръмбара и нещо друго. А Дънов казва, че
Жените, които не се покоряват на мъжете си, се прерват в крави. Вие вярвате ли му на дъно? Ама знаете колко народ в България му вярва? И то интелигенцията, писатели, поети, художници, интелигенци. Те му вярват, има прераждане. В другия живот ще станат принцеси и принцове. Ама няма да стане. И тук малко искам да си спра, от човеци слава не приемам. Защото аз имах едно... Забравил съм го, но онзи ден ми отказаха спирачките и се обадих на Димчо да донесе спирачно масло да ги обезвъздушим. Те обаче не се получава. Те дойдоха и там съм си захвърлял такива книги за... за горене, където има и такива неща, които аз съм си записвал като видение откровение, и той дърпа един стих и по един лист извади и почва да го чете. На 9 май 1995 година съм сънувал сън, че се намирам на площад Славейко. И там едни младежи са се хванали, играят хоро, момчета, момичета, младежи, мъже, жени, млади хора. Играят хоро на площад Славейко и викат: да се хванем за ръце да прославим Бога. В това време идват две жени, или моми, или не знам какви са, но така по-разсъблечени, по мини жуб, с бюста половината от банка, и аз се помолих в съна и казвам: Господи, те идват по Солунска и отиват там при тия, дето играят. Тия двете какви са? И се чу глас от небето: блудници! Тия двете момичета се хванаха там на хорото и също почнаха да играят и да крещат. Да се хванем за ръце, да прославим Бога! Обаче от небето се чу глас: от блудници и прелюбоде и слава не приемам. И аз това не го приех, защото ние знаем, че има блудници, които се покаяли, самарянката и така нататък. Ама вижте какво пише тук Исус, какво казва: от човеци слава не приемам. И искам да ме чуят всички ония, които участват в хваленията по евангелските църкви. Да ме чуят: от блудници и прелюбодейки и прелюбодейци слава не приема. Една сестра ми казва: брат Петре, моята дъщеря е блудница. Сестра, наша сестра. Обаче участва в хвалението на църквата. И майката се успокоява, че понеже дъщеря е участва в хвалението на църквата, тя няма да има проблем. А какво четем в Откровение там? В огнен до езеро, кое ще бъдат? Блудници. Блудници и прелюбодеи. Има ли шанс за тях? Има. Какво трябва да направят? Това, което казва брат Димитър. Усилие. Усилие да отрежат греха, до тук с греха. Има шанс. Но ако си отидат такива блудници и подскачат по амбоните и ги правят е така, нали? И хвалят Бога. Какво хвалите, бе? Какво хвалите? Имал съм още едно такова откровение, ама не мога да ви го цитирам, Димчо го е снимал. Също за тия хваления, че Господ не ги чува. Да се хвалим за ръце, блудници и преводе и да прослави Бога. От блудници и преводе и слава не приемам. А тук пише: от човеци слава не приемам. От човеци слава не... Това не значи, че ние не трябва да прославяме Бога. Нали, некои ще кажат: ама ние нали се поздравяваме, слава на Бога, слава на Бога. Да, слава на Бога, ама трябва да дойдем на себе си. Защо говори той над фарисеите? Какво разбрах, казва за вас? Разбрах, че нямате любов Божия в себе си.
Това Исус разбра за фарисеи. Товарат бремена непосилни върху главите на човеците, а с малкия си пръст не ги повдига. Закони, закони, това няма да правите, това няма да правите, няма да снимате, няма да натискате бутона на асансьора. И много святи ще станем, ако не натискаме бутона в събота на асансьора. Много святи. Немате любов помежду си. И е много важен този стих следващия. Аз дойдох в името на Отца. Вие не ме приехте. Друг ще дойде в свое име. Него ще го приеме. Знаете ли кой е другия? Антихриста. Антихриста. Тия хора, които не приемат Исус, те ще приемат Антихриста. Те ще го приемат. Аз съм се чудил, нали, озе полковник Владимиров. Петре, ние сме те видяли, прегледали, ти си добър ученик, това работник, дисциплиниран работник, дисциплиниран. Но си много заблуден. Какво съм заблуден, бе Владимир? Абе, вярваш вика на един мит. Но Исус не е съществувал, бе. Това е митология, бе. Това е като крали Марко, бе. И аз го попитам. А ти обичаш ли го? Кого? Исус Христос. Какво? Мразя го, мразя вашия Исус. Защо го мразите, човек? Защо го мразя? И аз се чуда. И той каза, ми не знам. Защо го мразиш? Не знам. А аз се чуда. А той защо го мрази? Какво ти е направил? Исус какво ти е направил? И после си отговорих защо. Защото в него е духа на Антихриста, бе хора. Духа на Антихриста ги кара човеци да мразят нашия Господ Исус Христос. И ние сме говорили, не дейте се чуди, че света мрази нашия Господ. Ма мрази го, защо? Он един брат Димитър каза защо. Защото светлината дойде, ама те не искат светлина, те искат тъмнина. Те искат да си живеят тъмнина. Искат да живеят в тъмнина и затова мразят светлината. И не отиват към светлината. Защо? Защото делата им са зли. Кой краде и върши безобразие на светло? Бе да се скрие. И кой пали колите по младост и там по това? Кога ги пали? Нощно време. Защо нощно време ги пали? На тъмно. Защо ги палят? Онзи ден показаха няколко коли в младост. И така, запомнете, ще повярват на Него тия, които не вярват на Исус. И как може да повярвате вие, които приемате един от друг слава? И тогава те ще приемат, защото Антихрист ще ги прослави и ще каже, вие сте най-добрите, вие сте най-умните, вие сте най-достойните. И тук, понеже говорихме си, нали, и мен ме вълнува този въпрос, нали, за онзи ден говореха за на 1 май ли беше, за Георги Марков. И там показаха една книга, Истината, която убива. Нали, той е написал такава книга, Истината, която убива. И защо Георги Марков го убиха? А защо Ива Царов го убиха? Нали, Ива Царов, а неговата майка е била мисионерка и учителка по вероучение в Банско. Завършила е американски колеж в Самоков и е била учителка по вероучение. Неговата майка на Вапцаров. И какво става с Вапцаров? Идва там един доктор и този доктор се прави на белогвардейски офицер, а в действителност е агент на НКВД. И така омотава Вапцаров с неговите идеологии комунистически, че той се съгласява да помага на там тия подводничарите, които са вършили набези с тия лодки и са вършили зло против България и го осъжда. Защо? Какво стана? Отклони се от вярата.
Отклони се от вярата. Същата е история с Георги Димитров. Доколкото съм чувал и знам, баба Парашкева била член на Конгрешанската църква. Неговите родители са били в Конгрешанската църква и той е ходил в Конгрешанската църква. И след това, какво е станало? Отклонил се. Защо се отклонил? Ами защото Сатана, искам да ви кажа, Сатана не излъга Исус, когато му каза, ще ти дам царството. Той не го излъга. Ако ми се поклониш, ще ти дам царството. И Георги Димитров стана ли цар на България? Стана. Стана цар. Дали му царство. И как така синове и дъщери на евангелски християни се отклонява? Един налево, друг надесно и сега, нали, дойде е там един младеж от Америка, син на една сестра, от деца ги познавам, не я познавам от дете. Израснал е в евангелско семейство. Баща му е дякон, дядо му е пастир, чичо му е дякон, църквата и той сега казва, че отказва се от Исус Христос и приема Буда. И приема Буда, станал е будист. И дойде тук, има много проблеми, молете се за мене. Ама да се молиме, няма кой да ни чуе, защото ние се молиме на Исус, а ти го отвърляш. А ти го отвърляш, как да стане? Какво да стане? Това е което завършва към фарисеите Господ Исус Христос, които и днес разчитат на Мойсей. Аз няма да ви обвинявам, има кой да ви съди и това ще бъде Мойсей, на когото вие уповавате. Мойсей. Евреите уповават на Мойсей и днес уповават на Мойсей. Мюсулмани твърдат, че уповават на Муса. Той ще ви съди. Той. Но ако защото не сте повярвали на Мойсей, нито мюсулмани, нито юдеи, не сте повярвали на Мойсей. Защо? Ма защото Мойсей пише за Исус Христос. Ето Бог ще ви издигне и сред вас един пророк като мене. Него да слушате. И она, който не слуша, той е пророк. От него ще се търси сметка. Това говори Мойсей. Оние, които повават на Мойсей. Ето, това казва Мойсей и ще ви съди с тия думи. Вие защо не повярвахте на този пророк, който Бог го издигна като мене? Защо не повярвахте? И той ще ви съди. Мойсей ще ви съди. Понеже повавате на Мойсей, Мойсей ще ви съди. И така и ония, които уповават на даже тия яховистите, също уповават на Мойсей. И така завършва. Ако вярвахте на Мойсей и на мене, щяхте да вярвате. Но как? Но ако не повярвахте на думите му, на Мойсей, как ще повярвате на моите думи? Те не могат да се делят едно от друго. Защото ние си говорим. Това е Стария Завет. Много аз съм срещал. Абе не ми говори за Мойсей, това е Стария Завет. Има вече и Нов Завет. Ама Стария Завет, Мойсей и пророците пророкуват. И апостолите говорят също, като взимат Стария Завет и апостол Петър в дома на Корнили. За него свидетелстват всички пророци, че той е определен от Бога съдя. Всички пророци свидетелстват. Това означава, че трябва да вярваме и на пророците, не само на Новия Завет. И трябва да вярваме от първата глава на Битие до 22 на Откровение. Трябва да вярваме, че това е така. Ама има тежки, трудни неща за вярване. Има неща, които са отменени. Всичко това, което е свързано с жертвоприношението. Защо? Защото, каза това,
свещеника Добромир. 2000 години след твоята жертва на Голгота на кръста, ние още се занимаваме с жертви, още с корбани се занимаваме и затова ония, които продължават, те ги е страх хората. Дали са оброк, че всяка година на тая дата ще колят агне и ще дават корбан. И не смеят да се... не смеят да го нарушат. Понеже е опасно, ако дадеш обещание, не го изпълниш. И така... Ако не вярвате на неговите писания, т.е. на писанията, които Моисей е написал, как ще повярвате на моите думи? Как ще повярвате? Затова четете и Новия Завет, четете и Стария Завет и вярвайте, че това са Божии думи, че това е Божие Слово, че това е Слово, което идва от Небето. Но да не ме разберете криво. Може да спите на Библията, ако не я изпълнявате, няма да ви ползва. Защото има такива хора, нали, аз не знам, познавам такива хора, които са ми казали, че под възглавницата си имат Библия. И спът на Библията. Това е хубаво, добре. Ама ако не я четете и не изпълнявате, което пише в Библията, това няма да ви помогне. Това няма да ви помогне. А трябва да я четеме и да я изпълняваме. Така, сега ще се молим, тук има нужди, аз ще ги прочета. Пак ви казвам, запомнете, научете го на изостойсти. Защото ще дойде в живота ви, ще дойдат такива съмнения. Ще влезна ли в времето, няма ли да влезна, какво ще стане с мене, аз съм съгрешила, аз съм съгрешил, какво да правя? Какво да правя? Който вярва в мене и в онзи, който ме е пратил, на съд не дохожда, но е преминал от смърт в живот. Но трябва да го вярваме. Запомнете ги на Исус. Не е много трудно да вярваш на думите на Исус и на онзи, който той го е изпратил. Кой е той онзи? От Бог Отец. Да вярваш и няма да има съд. Няма да има съд. Аз ще кажа, ела, верни ми, мой рабе, ама трябва да бъдем верни. А не да се отричаме и до вчера сме били християни, от утре будисти и не знам какви, комунисти и не знам още какви. Брати и сестри, да се молиме за брат Георги и неговото семейство за мир и разбирателство. Амен, Господ да ме срещне с подходящата жена, да създам дом и семейство по Божията воля, брат във вярата. А брате във вярата, сигурен ли си, че пък Господ не иска да те срещне с такава жена, а да му служиш без да се жениш? Не казвам, нали? Молете се и казвайте, Господи, да бъде волята ми. Сега ще се отклона малко. Сещам се. Значи, миналата нощ сънувах един сън, тая нощ, като че е продължение на този сън. Сънувам, че се намираме в някаква зала, както сме сега ние. И това е някакъв жилищен блок. И в този жилищен блок живеят само християни. Имах един друг такъв сън, че влизам в един такъв жилищен блок и всички носиме куфари и си оставаме куфарите в поетата. И ни посрещат и казват,
тръгвайте нагоре, оставите. И всеки си взима кофарите, вик, да му оставете ги тук, бе. Оставете кофарите, няма да ви ги взема. Отивайте нагоре. Какво означава? Отиваме в църквата с грижите, казваме и болестите, молиме си за вас, и вие там на вратата си ги взимате пак, и аз имам това, аз имам онова, аз не знам какво, и си взимате болестите, и взимате си грижите и продължавате. Му оставете ги тук. И какво става с този Бог? Той обаче представлява вътрешността като на самолет, голям самолет. Има една врата такава, която е до пода. Такива врати сте виждали сигурно по филмите, че от тях скачат парашутисти. И когато този блок самолет започва да се размърда и тръгна да се издига, така имам знание, без да ми е казан. Аз знам, че тук в нашето събрание има двама братя. Единият брат веднага скочи от блока, ракета ли, как да я наречем, блок ракета. Веднага скочи. Другият брат остана. И този блок се дигна нагоре като ракета във въздух. Обаче го хванаха тия леците, там водачите, и почнаха нещо да му се карат на другия брат. Нещо го обвиняват за брат му, нещо му говорят, карат се с него, тички срещу него. И той изведнъж, изслуша, затича се и се фърли от вратата надолу. Какво означава това? Да увещаваме хората, да ги уверяваме да повярват, ама не трябва да ги укоряваме, особено тия, които имат проблеми. Много ви се моля, хората, които имат проблеми, не ги укорявайте. Те не могат сами да се оттърват. Ето го. Айде укорявай го Владо, айде зад него там Любомила. Карайте си, че е така. Или дъщеря, какво ще ги укоряваш? Какво иска Господ за тия хора? Милост! Милост към тия хора! А не укори. Милост. Това означава тоя. Сън. Следващата нощ сънувам, че съм пак в тоя блок или такова жилище, блок съм говорит или ракета, и излизам, той е на земята, излизам, но съм облечен като военен, некъв лейтенант и некъв с две звездички или три, или беха, не помня. И като излизам, виждам, че излизам от нашата къща, дето е в Подуяне, дето сме живяли там едно време, дето живеехме. И двама войници застанаха мирно на вратата и ми козируват. Двама войници. Какво значи това? На вратата на църквата има ангели. Има ангели. Аз ви казвам, аз съм имал откровение на всяка, на доктор Лонг, на Бачо Киров, на Баптистката. Има ангели на вратите. Не е само въздух, и като застанеш там и почнеш да ходиш и не знаеш какво говориш, после оле-ле болно. И аз излизам, за да отида да намеря този войник, който е скочил. Който е скочил от... И тръгвам да го търся. Огромни тълпи народ върви, всичките са облечени в черно, мрачни, лицата им като оловни. И върват на тълпи, по улиците. На друго место се събрали много такива пак същите и крещат и викат, гледат някакво зрелище. И аз го търся и по едно време го виждам, че той иска да мине през тълпите, да дойде при мен през тълпите, но те не му дават възможност. Те са един до друг и върват и не може да мине. Но некак си се промуши до средата и аз му викам, ела тука бе! И така се събуди. Не знам кой е този човек. Не знам кой е този войник. Но си мисля, че това е Антоанет. Те са двама братя.
И двамата вярват. Един обаче си пива, пуши си и така. Ние се молиме, но не има резултат. Затова, може да не са те. Мислих, Димчо има брат. Имаше двама братя близнаци, Петко и Васко, идваха тука. И Васко един ден седна тука през лятото, беше си ни къси панталони. И аз отидах в Васко. Редно ли е момичета с мини жук тука да идват на цър? Не, ами момчета. И както момичета съблазнават мъжете, така момчета да съблазнават жените. Не е редно да ми идваш тук с къси панталони. Добре, бе, добре, е изчезна и край вече не стъпи. Нито той, нито брат. Сгреших ли? Не. Ема не, ама не, как да му кажеш? Така да му кажем, че да не се сърди. Да не се сърди, ама не може. Христо Количе, брат му, ходи в Америка. И казва, като отиват американците на опера или на театър, се обличат официално с папионки, с фракове, с дълги, черни, рокли, всичко е. Като идват вика на църква, идват по шорти и по джапанки. Чули си? По шорти е кое е по-високо? Театъра ли или църквата? Еми, оне, който е в театъра, кой е? Антихриста. А в църквата да почет ли е Господ? Щом сме дошли по джапанки и по шорти? Ми не, не. Казвам ги тия неща, аз си помисли, че може да Антоанет и моля ви се, и вие, и Васил, не го укорявайте. Не го укорявайте, ние го укоряваме, ние се молихме за него, за тая жена, не е за него. Един път, втори, трети път се даде някакво откровение. Отиде в Германия и там се казва, едно, две, три откровение, мисля, че има ли още връзка с тази жена? Не знаеш. Не го укорявайте, не става с укори. Молете се за него. И ако има други такива братия, да се молиме, а да не бъдеме като фарисеите и да ги караме да скачат от самолета. Аз вярвам, че това самолет е църква. Не, самолет ли е, блок ли е, какво ли е, жилище, блок. Това са християните в църквата. Продължаваме. Господи, моля те, помогни ми да си намеря подходящата квартира и да се реализирам имотите и да си купя дом. Благодаря. Слава на името. Да си реализира имотите, сигурно да ги продаде или да ги замени и да си купи дом. Разбира се, имотите стоят така. Обаче ние сме научени, това не е бащиния, не може да го пипнеме и мизеруваме. Но нали Господ ни е дал тия имоти не да мизеруваме, а да живееме. Той е казал всеки да влезне в наследството на баща си. Защо? И е заповедал на 50 години да, как беше тази благоприятна Господна година, когато всеки трябва да влезе в наследството на баща си. За да може да живее. Бог се е погрижил за това, а не имотите да бъдат като кукли, нещо и да им се радваш там и да ги гледаш. Нали и за това ти е даден? Да може да го използваш, а не да мизеруваш и да гладуваш. И тук тия са справедливи според мене управниците, които ги укорявам. Дават помощи. Имаш ли апартамент? Имам два апартамента, няма помощи. Имаш ли ниви? Имам. Не може помощ. Дай нивите там да ги работят, ще ти дадат нещо или продай нивите и живей. Има помощи се дават на човек, който няма нито ниви, нито апартаменти, нито тогава помощ. Господи, благодари ти, че все още ме търпиш. Води ме и ме, все още ме търпиш и понасяш. Води ме и ме пази, моля ти се, амин. Помогни ми да си намеря работа, благодаря. Е, това е смирение. Господ ще му помогне да се молиме.
Моля да се помолиме за майка ми Зоя, страда от артрит, остеопороза, шипове, ефективно разстройство и тревожност. Също има и гастрит и рефлукс. Благодаря ви, Ясен. Ще се молиме за майката на Ясен, толкова много заболяване. Брата и сестри, във вторник, 9 май, ми предстои операция на лявото око. Моля ви да измолим Божието благословение и милост и всичко да мине добре, ваша сестра Нина. Нина ли? Така е написано като Нипа. Красимира Георгиева Илиева в Първа градска болница, трето вътрешно отделение, пети етаж, нуждае се от кърводарители, не по-малко от двама души. Жоро, реши ли се проблем? Ама тя ми се обади. Тя ми се обади вчера и каза, че няма нужда. Няма нужда. Ама ето сестрата казва, че сега се обадила на нея. С нощи ли това? А, още две банки. Еми, а ти имаш ли телефона? Да, имам телефон. Имам. Ако има такъв, който желая да даде кръв, трябва да ми се обади, за да вземе тая бележка. Трябва да отиде в центъра за кръводаряване за медицински преглед, дали може да му вземат кръв. Ако бъдат одобрени и дадат кръв и получат документ, документът или бележката се занасят в болницата на посочения адрес. Ако се намери такъв, който желая да даде кръв за спасяването на сестра Красимира. Добре, ако има други нужди, казвайте. Обади ми се брат Ради от Гърция за една Иванка, това е майка й, и Йорданка. Също болна като майка и нещо парализирана, се молим за тях, за мир, Господ да си смири. Иванка, Йорданка и аз предлагам Йованка от Димитровград, от Сърбия, която също е болна. Господ да си смири, ние се я посетихме, молихме се. Така, и да се молим за едно момче Мартин от Силистра се обажда, той е с мултиплена склероза, ту се подобрява, ту се се влушава. И Мариан от Ахелое. Направили са му операция 15 см дълбоко, в бута са резали месо и сега се израства. Това месо е интересно, е, че Господ е направил така. Нали, аз на времето директора на болницата в Балчик му казвам, докторе, вие искате всичко, викам да ви е ясно, ама аз нищо не мога да ти обясня, защото не знам как го прави Господ. Ние говориме думи, молиме се и какво става? Вика, говори, аз нямам доверие много на медицината. Е, какъв директор на болница си и нямаш доверие на медицината? Е, вика, добре, аз правя операция. И аз му казвам, някой човек си чупи крака, надроби се, ти му направиш костите, гипсираш го и той се оправи. Ето, това е медицината. Ама вика, аз ли правя да зараснат костите, бе, човек? Аз ли правя да зараснат костите? Това си е вложено, то си зараства. Правим операция това и той сега се чуди. Мариан казва, абе 150 надолу,
отвор са изрезани в кръг, месото е изрезано и то вика израства нагоре и сте две трети израснало. Молете се да израсне до края, всичко да се възстанови. И докторите, и те гледат и викат чудна работа, как така израства това месо, ние го изрезахме, а то започва да расте нагоре да се възстановя. А Господ го е направил така. Да се молиме за Мариан, Господ да го... Това е, той е човек, който беше напълно парализиран, не можеше да мръдне от количката, само ръцете си можеше да движи. Молихме си за него, преди две години ни беше и той една сутрин се обръща, до кръста вече е свободен, обръща се налево, надесно и жена му му казва, е, ти си можел, ама си се правил, че не мога да го правиш това. Ти си го можел, ама си се правил. И вика, кажи ми как да я накарам да повярва. Ама не може да я накараш на сила да повярва. И така ще се молиме за този човек, Господ, да го вдигне. Той ми каза, всичко каквото съм пожелал, съм го имал. Ама всичко, да пътувам в чужбина, да на един кой си остров. Пари, бали пари, красива жена, пиене, ядене. И казва, никъде не съм се чувствал комфортно. Той му казва, никъде не съм се чувствал комфортно. И когато повярвах в Господ и Господ ми изпълни със сила, почнах да се чувствам комфортно, макар че съм на количка. Разбирате ли? Намери ли къде е истината? А е търсил. Нали, два пъти са го карали в Москва да му слагат там полови клетки, ни се казваха. Няколко пъти опериран, мъчен, тормозен, но никак умързен. И така, Господ да се смири и над него. Сутринта някой ми се обади. Аз не ги знам тия двама мъже да се молиме, за Красимира да се молиме. Господ ги знае тия мъже, да се молиме за дома на брат Иван, сестра Мария много зла е, високо кърво, ниско кърво, високо кърво, ниско кърво. За Тервела и той излиза, за този дом е трагедия. И така, ако има някой да прослави Бога, имате думата, важно е да прославяме Бога. Да го прославяме какво е направил в живота ни. Ето аз му благодаря. Знаете колко време, цял месец се влачех с това гърло. Не мога да говоря, стегнаме, тук не мога да говоря. Немам температура, но постоянно се потя и от това потене настивам. Изпотя се, особено нощно време, изпотил съм се и сутринта събуждам гърлото, не върви. И може, вината да си е моя. Може да съм говорил неща, които не трябва да се говорят. Нали? Господ ме стяга тук за гърлото малко да се окрута, да не викам много, казвам гласи. Първо, прощайте, брате и сестри, че закъснях. Това слово е така, както Господ го говори. И мене гърлото малко ми е така. Това дойде тук до микрофоните. От човеци слава не приемам. Да. Това е записано, не се променя. Е, пише го тук. Ама на друго место пък има, не мога да се сетя, нямам конкорданс, тук пише, че има един, който търси слава. Това е Господ. Значи, Господ търси слава, той не му... Защото и лукавя търси слава. Брат Димитър, има ли такова нещо в Библия? Има един, който търси слава. Не. За Господ има един, който търси слава. А той казва, от човеци слава не приема. Кое е верно? Господ Исус казва така, от човеци слава не приема. Той го казва и това е, не се променя. Но някъде ми се струва, че има на едно место, което пише, че Господ казва, и има един, който тързи слава, и това е Господ. Някъде го пише, но не може. Същите тия текст, който работи, че Господ Отец търси славата. Ама той от слава
Не от човеци не търси. От човеци не приемам слава. Това, нали го прочете? Това се казва, че той прославя. Отец и отец го прославя. Отец прославя сина. А синът прославя отец. А ние кой се прославя? Ние прославя Бога. А синът прославя отца. Синът прославя отца. Ние да благодарим на Бога. Вися, тия думи, които ви казах, аз го казвам, па вие разсъждавай. От човеци слава не приема. Това, той е сън, в който ми се казва. От блудници слава не приема. Не приемам. Защото той от човеци не приема слава. А защо го казва? Защото това е една лъжа. Съберат се, играят в урок и да се хванем за ръце, да прославим Бога. И как ще го прославите? С хорото ли? С ръченицата ще играете и ще прославите Бога. Как се прославя Бог? Като отидете и пропадате Евангелието и стоите верни за името, тогава се прославя Бог. А не да играете хора и ръченици и ще прославим Бога с хора и ръченици. Затова го казвам. Добре. Друг има ли да прослави Бога? Той иска да го каже, обаче му пада гласът. Да, Мисля, ние ще се молиме за тебе, не ми казвай всички болести. Ти имаш много желание да ни кажеш всичките болести и ние да... О, миличкия, колко е пострадал. Нема нужда аз да знам, Исус да ги знае. Не, той иска да прослави Бога. Да прослави Бога. Да, това иска, че змени, че той му паде гласа. Еми нищо ти говори, той лекичко да говори. Говори сега, ще покажа. Тихичко говори, тя ще... Превежда. Нищо кажи. Слава на Бога, през 2016 година, октомври, ноември и декември, трите месеца последователно, и направиха три стенда коронарография. Тази година, на декември и януари, ми направиха още два стенда. Пет стенда. Теменушка, тук ли тя разбира? Коронарография. Да, че си издържал. Докторите се чудят как е жив до сега. Как е жив? Пет. Той му е паднал гъса, защото са го притиснали, са го оплашили тези, където, какви са, къде пращат по телефоните. И той се много оплашил, че много се оплашил. Преследвали го и го паднало гласа и сега не може така да... Не мога да говори. Гледа тия престъпници. Аз също искам да прослава Бога за него, защото той идваше преди години, да. Но поради причината беше, че синовете му имаше проблем с синовете си. Нали? И ти си го водил покаятел молитва, ако си спомняш. Да, идваше тук на нашето събрание и отиде в Плевенското село Бригоре. Да, и там живееше и контактувахме, аз му се обаждах, обаче по едно време той спря да ми се обажда и ми каза така: ами ако умра, сина ми ще те информира. Така ми каза. И спря да ми се обажда и аз си помислих, че е умрял вече. И така, ама и спомни за него. Молих се и накрая викам и той, ако е умрял, Господи, за какво се моля? И казах така: Господи, нека да мога по някакъв си начин да се свържа, ако въобще е жив. Ако е на смъртен дом, да предикни го, ти можеш. Така се молих. Да. И един ден, така Бог го направи, отивам на Кирков, без да имам нещо да пазарувам, така ми се даде да отида там. И като отидах и го срещам, там Явка вижда ми, викам, аз мислех, че си умрял. Да. И благодаря на Бога и той ми разказа, защото той беше станал много слаб. И благодаря на Бога за това, което Бог направи, нали? Слава и той сега със ревност иска да идва тук и да се моли за него и да прослави Бога. Ще се молиме за него, Господ да го крепи Бога, с тия пет, как се казва? Стендове. За помагат сигурно на сърцето. Ами страшно чудно и страшно сме сътворени. И сега, ето, лекарите помагат. Някои казват, не признавам медицината. Ами ето медицината. Пет операции са му направили и стои жив и здрав. Добре.
Други има ли? Кажи, брат Иво. Добре. Дай Боже и на немски, и на руски да се пръска мирния договор. Той ради го е превел на гръцки, обаче не сме го качили, Иво не го е качил още. И се молиме и за твоите, как се казва, войчовци, Стоян и Иван имат проблеми. Дали? Да се молиме за те, Господ да ги укрепи здравето. Добре, друг има ли? Не виждам. Къде си трябва? Една сутрин към 9:30 си измерих кръвното налягане и горната граница ми показа 193. Аз такава цифра не бях виждала никога, примерене на кръвното налягане и така се... 153? Се. Ами на мен е 153 нормално. Какво се плашиш? Така, не се плашете, бе. Оня ден една сестра ви каза, имам хапчета за кръв. Колко ти е кръвното? 130/80. Ама защо взимаш хапче да се тровиш, бе? Ама защо взимаш хапче? Хапчета? 150, не бой се, 140. Аз съм цял живот с 145, с 140. 193. А, 190. Е. Аз бех с 222. И тая ме пита кардиоложката, колко ти беше кръвно? 220. Е, как 220? Е, 222, бе. И ходиш. Еми, хода няма как. Като бехме там в Израел, мера си кръвното, там една имаше и лекарка между нас. Веднага сега ще дам едно, как се казва, хлорвазелин ли беше? Донесе ми жената едно хлорвазелин. Минаха 3-4 часа, проверих го, то не мърда. Не ми подейства, хлорвазелин. Преумора. Копаеш ли градината? Копаш ли градината? Понякога. Ама тогава не бях. Тогава. А тогава не си копал? Тогава не, защото сутринта то беше към 9:30. И още нещо, за себе ти си каза. Щом хапна свинско, агнешко, където има тластинка, кръвното се вдига. Веднага се вдига кръвното. Затова за нас, възрастните хора, е съвета на брат Димитър. На брат Димитър ядеме неговите манджи и няма да имаме кръвно. Имаш ли кръвно, брат? Високо? Няма, ето. Това стои 203. А? Стои 203 горното. Стои 203. Горното стои 203. Ама нема, защо? Ами нема, пържолите ще ги забрави. Ще ги забрави. А кой каза за тия, бе? Некво свидетелство имаше за тия, за... А, Енчо, на Енчо свидетелството там за родопите, дето тия мюсулманите им замерисало на такива, на печено свинско и те отишли там и казали, искаме печено свинско, ама тя им казала, его е, там го е едно, оня, кучето с синджира. И те века си отидаха. Замерисало им на печено. И ние сме хора, нали, и аз съм човек, дето вика и пенсионерите, и аз съм човек. Но отбегвай тлъстите работи. Не, тлъсти неща не. Но ще молим за те, може. Има също, кръвното се вдига от притеснение. От притеснение. Оставете си всичките грижи, ги хвърлете на вятъра. Не може да порасте, да си направите ръста една педа по-висока. Не може, ме. Има неща, които трябва да кажа, Господи, ето моите проблеми, ето ги оставам ти. Ама има проблеми за деца, ти се грижи, за сина ти, за дъщеря ти, за внуци, за правно. Е, не може. Ти като се грижиш толкова много, какво може да направиш? Е, го е там, питай го, брат Димитър Количев,
Аз съм го чувал тук да казвам. Имам дъщеря и двама синове, оставил съм ги в ръцете на Бога и толкова, и Той се грижи за те. И Той се грижи. И от грижи, и от притеснения, от стресове, стресови състояния се вдига кръв. Но взех една таблетка, която си взем, друг път по половин таблетка, този път реших цяла таблетка ще взема за кръвното. Малко кисло мляко с канела и с молитва. И с, на една сестра се обадих и тя ме подкрепи в молитва. След 1 час, 45 минути, 113 кръвно-тогавната граница. Еми добре, какво е си? Благодаря, идеално. Ами е по-добре само молитва, без те отвъртки и пак да е. Пак да е 113. Кази сестра Саша. Ще се молим. Аз искам да благодаря на Господ за Сандра. В сряда бях отново на контролен преглед и благодаря на Бога. Изследванията всичко си е в нормата. Слава на Бога. За Сандра. И за другата ми теза сина ми искам да благодаря. Той в училище по един предмет има само шестици. Обаче годишен изпит им правят, объркал там нещо и подписала двойка и му каза. Оставаш на поправителен. И той ми звъни, малко ли към нещо сега. Бъркам в грешка, значи почти е по-незрешка. Ще се оправи. Това такова, така е решил Господ. Но не се притеснявай. Така да бъде Божията воля да е. И сега през седмица тя му казва, айде, няма ли да научи, защото искам да ти изпитам да не те оставя на поправителен. Давам му да научи. За момента за петица и другата седмица, ако иска за шестица да го изпита, за да ви остане на поправка с шестица. А той си имал само шестици, така че Господ просто си даде победа. И... Ами Бог да ги благослови, да дават шестици, ами? Да се учат, но да не се възгордеят. Да. Само да се пазят, да не се възгордеят, защото и да не се преуморяват. Тото аз и са ученици, които бяха пълни отличници, съзнаха в университета пълни отличници и блокираха и отидаха по психиатрите. Тия пълни отличници закъсиха, ще се претовариха. То има някаква граница. Те ги товарят сега с куп пища неща, а па имате предвид, че Айнщайн е бил среден ученик. 3-4 за мала е диплома с четворка. А е Айнщайн. Нали? Тук Енчо каза, че по моя събота по литература е бил много слаб, а и аз бех слаб, даже имах една двойка. По литература трябваше да рецитирам на прощаване, излизам пред дъската и почвам. Тежко, тежко вино дайте. Да, но пияна забравя, спри, повтори отново, ясно, тежко, тежко вино, дайте пион да, а го знам на изуст, спри, отново, трети път, вика дай си бележника, двойка. Знаеш ли, що ти пиша двойка? Защото казваш, че искаш тежко вино, тежко вино. А трябва да кажеш, че на Ботев му е било тежко. И после да кажеш виното. Да кажеш, тежко, тежко. Вино дайте. И за тая работа писа двойка. И съм го запомнил, нали, че трябва така да говорим, че да бъде ясно какво искаме да кажем на хората. То не е случайно тази. Не се плаща. И добре, ако има друг... А, кажи се. За изцеление. За зъбите на сестра Цецка. За изцеление. Тервел, заповядай. Йорданка Корило. Йорданка? Йорданка. Данка. Ами тя не е добре. Да, не. Ще се молим за нея, Господ да я докосне. Друг няма. А, кажи. Общо за изцеление. Общо изцеление на сестра Цветанка. От всички болести и страдания. Да.
Добре. Еми да се изправим. Господи Исусе, слава да бъде на името Ти. Ние вярваме на това, което Мойсей е казал. Ето Бог и сред вас ще ви издигне пророк като мене, в Него да вярвате. Защото който човек не слуша този пророк, от него ще се иска сметка. И този пророк си Ти, Господи. И ние вярваме в Теб. И вярваме, че Бог Те е пратил на тая земя, за да пострадаш заради нас. Амин. За да те мъчат, да те отхвърлят, да, Господи. Да те унижават, да те бият. И да те заковат на кръста заради нас. И затова ние си спомняме тази вечер за Твоите страдания и за Твоята смърт. И затова ни приеми, Господи, и нека да бъдем от тия, които на съд не дохождаме, но сме преминали от смърт в живот. Ние сме човеци грешни и всеки ден съгрешаваме. И затова те молиме сега да ни очистиш от всеки грех, от всяка неправда, от всяко беззаконие, от всяка наследствена обремененост. Молиме те за тия брати и сестри, които са предложили тук нуждите си. Амин. Молиме те за сестра Красимира. Господи, помогни и възстанови я. Ето тя търси помощ от медицината и те казват, че трябва да й се прелива кръв. Ние те молиме за този брат, който ти благодари, че все още го търпиш и го понасяш. Молиме те, помогни му да си намери работа, Господи, и да си изкарва прехраната. Също така те молиме, дали е същият брат или друг, който иска да реализира имотите си, за да може да живее и да си купи дом, в който да живее. Молиме те, Господи, за този брат във вярата. Молиме те за брат Георги и неговото семейство да има мир и разбирателство. А този брат да му помогнеш, Господи, да си намери подходяща съпруга и да създаде семейство, ако е Твоята воля. Ние вярваме, че Ти си сватовник и че събираш Ти хората, които са подходящи един за друг. На 9 май предстои операция на сестра Нина. Не знаеме каква е операцията, Ти знаеш, Господи. Но те молиме за Твоето благословение, за Твоята милост. Ти да благословиш лекарите, Ти да хванеш ръцете им, да им дадеш силна памет, това, което са учили, да го приложат на практика. И сестра Нина да бъде оперирана и съвършенно изцелена. Молиме Ти за майката на брат Ясен Зоя и цели я от артрита, от стеропората, от чиповете, от остеопорозата, от тревожност, от гастрит, рефлукс и всички тия болести и страдания, един куп болести, както е писано там, цялата глава е в Рани. В пророка казва какво да сторя. Господи, помогни на Зоя да дойде, да се обърне към Тебе, да Те потърси. И ще Те намери, ако Те потърси с цялото си сърце. И Ти си мощен и силен да я цариш и да я благословиш. Молиме Те за сестра Цветанка и цари я съвършенно. Молиме Те за този брат Петър и цари го съвършенно. Укрепи здравето и силите му. Господи, опази го от всякакво зло. Милост за Любомила и цари я и дай мир в душата и здраве на костите й. Благослови Владимир и освободи го от атаките на лукавия. Молиме Те за съвършено и царе на Сандра и на нейния брат.
и на майка и Сашка, и на баща и благослови ги. Молиме те за синовете на сестра Мери, Димитър и Иван, да спечелят делата, които водят там за възстановяването им, Господи, те спечелили делата, че несправедливо са били уволнени, но сега те молиме да им помогнеш да се възстановят съвършено. Господи, молиме те за Петя, за изцелено окото и на крака, и дай съвършено изцеление. Смили се, Господи, на Светелина и дай мир и радост и промисли да си намери подходяща работа. Господи, молиме те за Твоя раб Тодор, който е атакуван от лукавия, помогни му да уповава на Словото Божие и да уповава на Теб и да вика към Тебе денем и нощем. И Ти си мощен и силен да го разбереш, освободиш от тия атаки на лукавия. Милост за Твой народ, Господи, и смили се за нас. Сега Те молиме, мини от глава на глава и от сърце на сърце. И очисти от нас всяка неискреност, лъжа и лицемерие. Помогни ни, Господи, да стъпим здраво на канарата Христос. Алилуя. И да не търсим човек, но да търсим Тебе при всички проблеми и нужди. Ти си бърз помощник и затова Те молиме. Бъди ни бърз помощник по всяко време, когато Те призоваваме, защото си много близо до нас. Но Ти искаш от цялото си сърце да Те призоваваме. И сега Те молиме, Душе Святи, Душе на истината, мини от човек на човек и изцерявай чрез силата на изцерението в Исусовото име. Изцерявай, премахвай главоболия. Изцерявай гърла. Изцерявай очи. Изцерявай уши. Изцерявай кости и стави. Изцерявай бели дробове, изцерявай черни дробове, изцерявай жлъчки, изцерявай панкреаси, премахвай язви, гастрити, колити, изцерявай далаци, изцерявай генитали, изцерявай кожни болести, изцерявай диабети. Изцерявай душевни отклонения и заболявания. Молиме те, Господи, за брат Димитър, който има проблеми с простатата. Помогни на твоя брат, той се обади по телефона. Остава му една година за пенсиониране, докосни се, Господи, до него, ето той сега за първ път ще отиде на лекар. Моля те, насочи правилно лекара да вземе правилното решение, защото обикновено те предлагат операции. Сега са модерни операциите, за да може да взимат много пари. Да попадне на благочестив лекар, на искрен лекар, който да му каже истината и той да бъде изцерен и да продължи да се труди, защото му остава една година до пенсиониране. Също те молиме за брат Христо, да му дай съвършено здраве, да му намериш подходяща работа, за да може и той да си изкара пенсията. Молиме те за брат Йордан и неговия дом. Господи, смили се за този дом, за този измъчен дом. Мили се, Господи, за брат Йордан, и цери ръцете му, и цери краката му, и цери говора му, и цери главата му, премахни всяка болка и страдание. Мир дай в този дом, радост дай в този дом. Господи, смили се за сестра Здравка, ето за нея са се моли брат Никола от Чехия, и тя е била добре известно време, но като е тръгнала, сега отново крака е заболял. Ние те молиме, той е нечестивец, който се е върнал, сега да го смъмреш и да го прогониш от крака й, и тя да бъде изцерена в твоите рани. Изцери я, помилвай я, възстанови я, Господи. С
Мили се за нея. Амин. Молиме те, Господи, благослови Твоя народ, благослови Антуанет. И ако има някаква опасност да бъде съблазнен от учители и наставници и укорен и да се върне в света и да погине душата му, срещни го и върни го обратно. Срещни го, Господи, и помилвай го. Милост, Господи, за Кирил, благослови сестра Йоана. Ти знаеш, Господи, какъв е ужаса в дома на сестра Розалия, която Кристина има криза. И затова ние те молиме да смъмреш този нечестивец, който атакува Кристина, да я бронираш срещу силите на тъмнината. И ако има там отворено прозорче или има база дявола, тая база да бъде срината в името на Исус. И той дом да бъде развързан, освободен и царен, слава Тебе. Молиме Те за изцелението на брат Кирил, за изцелението на брат Тодор. Моля Те, благослови всички георгиевци и георгиани в днешния ден. Бъди с тях, ръководи ги, дай им съвършено здраве и на днешния ден да бъдат радостни и честити. Благослови брат Димитър Количев, укрепи здравето му. Господи, сили му давай! И сили му давай на гласа да говори, да проповядва до дълбока старост, като на Халев. Слава да бъде на името Ти! Господи, молиме Те за Боримира и нейния дом. Благослови синовете и благослови роднините и близките. Молиме Те за Иво и за неговите роднини, за Иван, за Стоян, които имат проблеми, имат, не знам дали инсулти или инфаркти, но те моля да опазиш живота им и да ги благословиш и помилваш. Молиме Те за Димитър, благослови го, развържи го, освободи го от всеки грех. Господи, ако е вързан с веригите и въжетата на греха, моля Те да разкъсаш тия вериги и да го пуснеш на свобода. Слава да бъде на името Ти! Слава да бъде на името Ти! Благодариме Ти, Господи! И сега Те молиме за нашата мила страна България. Ето пак имало наводнения. Ето пак има градушки и това означава, че народа не се кае и всичко това е приготвено за нечестивите. Така пише на няколко места в Стария Завет. Градушките са приготвени за нечестивите. И ние те молиме, този народ наш да се свести, да се опомни и да разбере, че ракетите няма да го спасат от градушките и че няма да го спасат сърце от наводненията, ако искрено не се покая. Амин. Молиме Те за нашите управници, за тия, които дадоха обещание, че ще въведат вероучение, да им ги припомниш техните обещания, защото Ти говориш в Словото Си, че ще разгневят Божиите ангели, когато обещават и нищо не изпълняват. Молиме Те, Господи, да благословиш нашето събрание. Молиме Те да ни очистиш от всеки грах, от всяка неправда и беззаконие и да пристъпиме с страх и трепет към Твоята кръв и към Твоето тяло. Не изповядваме, че Ти правиш водата на вино, но правиш и водата и виното на кръв. Халилуя! Вярваме го, Господи, и усещаме, че е истина. Амин. И затова със страх и трепет да пристъпиме към Твоята кръв. Алилуя. И към Твоето тяло, Господи. Слава да бъде на името Ти. Нека да направим отречането преди. Вярвам в един Господ Исус Христос. Вярвам в един Господ Исус Христос. Сина Божий, Сина Божий, който умря на Голгота на кръста, който умря на Голгота на кръста, за греховете на целия свят, за греховете на целия свят, и за моите грехове, и за моите грехове, съжалявам за всичко, което съгреших, съжалявам за всичко, което съгреших, с думи, мисли и дела,
с думи и сила. Волно и неволно. Волно и неволно. Моля те да ми простиш. Моля те да ми простиш. От сърце прощавам. От сърце прощавам. На всички човеци. На всички човеци. Които са съгрешавали против мен. Които са съгрешавали против мен. Моля те и ти да им простиш. Моля те и ти да им простиш. Обичам и почитам моите родители. Обичам и почитам моите родители. И моите роднини. И моите роднини. До десета рода. До десета рода. Но се отричам от греховете им. Но се отричам от греховете им. От неправдите им. От неправдите им. От беззаконията им. От беззаконията им. И от пороците им. И от пороците им. Моля те да им простиш греховете. Моля те да им простиш греховете. Ако върху мен има проклятие. Ако върху мен има проклятие. Поради мои грехове. Поради мои грехове. Или грехове на мои роднини. Или грехове на мои роднини. Унищожи проклятието, Господи. Унищожи проклятието, Господи. И замени го с благословение. И замени го с благословение. Защото ти като увисна на кръста. Защото ти като увисна на кръста. Там взема моите проклятия върху себе си. Там взема моите проклятия върху себе си. Ако срещу мен са изговорени клетви. Ако срещу мен са изговорени клетви. Магьосничества. Магьосничества. Заклинания. Заклинания. И други сатанински дела. И други сатанински дела. Разруши ги, Господи. Разруши ги, Господи. Защото е писано за теб. Защото е писано за теб. Че като дойде Божий син, Божия син. Че като дойде Божия син. Ще разруши делата на дявола. Ще разруши делата на дявола. Дойди, Сине Божий. Дойди, Сине Божий. И разруши делата на дявола в моя живот. И разруши делата на дявола в моя живот. И разруши делата на дявола в моето семейство. И разруши делата на дявола в моето семейство. И разруши делата на дявола в моя род. И разруши делата на дявола в моя род. И моя народ. И моя народ. Аз се отричам от Сатана. Аз се отричам от Сатана. Отричам се от духа на Антихриста. Отричам се от духа на Антихриста. Отричам се от духа на лъжепророка. Отричам се от духа на лъжепророка. И не желая да имам нищо общо с тях. И не желая да имам нищо общо с тях. Нито те да имат нещо в мен. Нито те да имат нещо в мен. Аз желая тук на земята. Аз желая тук на земята. И във вечността. И във вечността. Да бъда с теб, Господи Исусе Христе. Да бъда с теб, Господи Исусе Христе. И с Твоите свети. И с Твоите свети. С Твоята църква. И с Твоята църква. И за това Те приемам. И за това Те приемам. За мой личен освободител. За мой личен освободител. За мой личен Господ и Спасител. За мой личен Господ и Спасител. За мой личен универсален лекар. И мой личен универсален лекар. И те моля. И те моля. Разкъсай. Разкъсай. Унищожи. Унищожи. Изгори. Изгори. Всяка демонична връзка с моя дух. Всяка демонична връзка с моя дух. Спаси душата ми. Спаси душата ми. И цели тялото ми. И цели тялото ми. От всяка болест. От всяка болест. И от всяка немощ. И от всяка немощ. Благодаря ти, че ме приемаш. Благодаря ти, че ме приемаш. Поклон на името ти, Свята Тройце. Поклон на името ти, Свята Тройце. Отец. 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 Син. Син. И Святия Дух. Святия. И Святия Дух. Амин. Амин. Добре. Ако има някакво видение, откровение... За дрехите. А, за дрехите. Брат Димитри, ще молиш. Отче Святи и Прави,
благодарим ти за тази възможност, която ни даваш, да се молим един за друг. Това е твоето основно чрез своето ученик, Господи, който казва да се молим един за друг. Ние се молим за тези люди. Тези дрехи представляват телите. Да, те са увредени. Ние не знаем причините, но пред тебе всичко открито. Но ние знаем от твоето слово, че няма праведен човек на земята, който да е живял и да не е съгрешал. Но ние знаем от твоето слово, че Господ Исус Христос умря на Голготския кръст за греховете и престъпленията на целия свят. И в неговите рани ние сме изцелени. Амин. Затова ти се молим, тези люди, те получат от своите сърца увереност от Святия Дух и да възбудиш вяра, че и те са изцелени в раните на Господ Исус Христос. И затова люди, души лукави и болезни, които причиняват тези страдания, заповядвани в името на Исус Христос, напускате телата им. Амин. Напускате душите им. Амин. Напускате духовете им. Амин. Напускате техните умове им. Амин. И ги слагаме под кръвта на Господ Исус Христос. И вие нямате нито дел, нито чест. Вън врагове. Амин. Отивайте там, където Бог е определил място за вас. Амин. Не се връщате никога. Амин. Не обрежете никаква друга душа. В името на Отца и Сина и Святия Дух, съвършено здраве за слава на Господа. Амин. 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 Ако има видения или откровения, да бъдат изповядани. Не разбра коя е тази сестра с кръка. Да не е сестрата, дето и брата, който от Чехия дойде. Сестра за кръка се върнала нещо. Сестра Здравка. Сестра Здравка. Един чадър такъв, дето има сега по лятото, ги слагат пред заведенията. Маса, ако не има хора, една бутилка от кола, ама чието цялото черно. Тъм, толкова тъмно, то е тъмно кафяво, ама отпусти черно. Кола. Кока-кола. Пиеш ли много? Не. Не. Та не ви пада, трябва да пиеш кока-кола. Тя съдържа фосфорна киселина. Съдържа фосфорна киселина вътре. Съдържа фосфорна киселина. Метава киселина, какво прави? Разяжда ръждата. И за колата е с подслабители, а не с истинска захар. Абе, не се бойте, бе. Лошо е да не се прекалява. Знаете ли какво стана с войниците в... каква беше та... войната там за Израел и кои беха? Американските войници са им давали на ден по 8 литра кола в пустина. И те са пили. И на всички опадала косата и като се връщат в Америка, всички до един войници са се разболяли. Ама 8 литра да изпиеш то, какво е това? 8 литра. И тогава те не го съобщават. Или не го казват, защото колата нали ще е загубил тая работа. Но особено за нас по-въздъщите, подсладители, такива работи по-настърни. Но от друга страна колата за себе си казвам, че ме ободряваме. Като съм задремал и пия една кола и стана по-водна. И не мога да спиш после часове, нали? Да, после първо мога да спам. О, паче, спа си като агенци. За Боримира, виждам едни монети падат, такива не мога да разбера, като тия металните нашите, от кал, като от кесийки, падат в монета. Боримира излезна ли?
Ами и сребролюбие, ако има сребролюбие, корен на всички злини. Ако в нея и синовете има сребролюбие, ние мога да се молим днес и нощес. Но ако това е целта на живота им, няма да стане. Корен на всички злини. За сестра Здравка, още преди да се молим, видях черно куче. По-черен? Черно куче. Куче. Тича. Мисля, кучето може да е приятел, приятел, но може да е пророк, а и може да е лъже пророк. Да нема някоя сестра или брат там в Божурище да ти пророкуват някои работи? Не, не, аз не чувам. Не. А? Не, не, не. Не. Така. За Йорданка. На Тервел. Приятелката. Тервел, тук ли си? Да. Слушай. Един ветропоказател. Има едни големи ветропоказатели, да, които се въртат така и показват вятъра. Откъде е тук вятъра? Тая перката и виждам как се върти. Ами тя трябва да се обърне не срещу вятъра, а по посоката на вятъра. Да се обърне с гръб. Когато повярвах, сънувах сън, че се намирам на един кръстопът. Имаше един асфалтов път, който вървеше наляво. Имаше един път, който вървеше надясно. Но той беше така коларски път. Имаше една пътека, която беше обрасла с тръни, но се виждаше, че е пътека и има камъни по пътеката. И аз тръгнах по пътеката. И тогава, като тух на един вятър срещу мене, аз се обърнах с гръб, застанах така и ветърът духа и спря. Обърнах се и гледам пред мене един мъж върви. И аз тръгнах по него. Той ми каза само така да вървам след него. И като започнахме да вървим по тая пътека, тя постепенно ставаше все по-вертикална и накрая стана вертикална. И имаше една площадка така, той застана на площадката и аз му казах: не мога повече. А той казва, гледаме сериозно и казва: а аз знам, че можеш. Започнах да се изкачвам на ръце и вече съм на площадката. Не мога. Той вика: можеш. Надигнах се на ръце, стъпих там на площадката, седнах. Той ме гледа много сериозно и казва: а сега малко почивка и после продължаваме. Малко почивка и нещо се разболях. Един-два месеца си отпочинах и айде пак отново. Айде на го. Но ми каза нещо, което не мога да го изтълкувам. Когато бехме на тая площадка, той каза: виж там, в дясно. И като погледнах в дясно, видях някакви сгради, голями сгради, които бяха опушени и унищожени. И той ми казва: тия дворци бех ги приготвил за този народ, но ги предадох на огън, защото се отклониха от мен. И сега не знам какви са тия дворци, какво е било приготвено, обаче този народ, ето днеска чуваме, пред цялото време на комунистическия режим в Полша си е имало вероучение. Да. Аз отивам в Сърбия, по времето на Тито пред цялото никой не е било представено вероучение. Децата учат задължително вероучение, в Полша учат задължително вероучение. Нашите пастири казват: никъде в Европа няма вероучение. А ви лъжете, ви лъжете. Лъжете, ето. Поляците са учили вероучение при целия комунизъм. И сега си учат вероучение. Мой приятел заведе дъщеря си да учи в Ирландия. В Ирландия също има вероучение. А в Дания имаше предаване по благовестие. В Дания казаха, че
на дипломите на студентите, на абсолвентите, нали, и на тия какви беха. В дипломите вероучението е първо. В дипломата. Вероучението е първо. И бележката по вероучение е атестат за работодателите. Като има двойка по вероучение, той ще казва, о, този работник, как да го прави? И като има шестица по вероучение, ще казва, ясно, този човек има страх от Бога. Чакай, брате. По въпрос за вероучението, кажи. За картината, която си видял, брат Петре. Аз мислям, че Джон Баньян от пътешествието на книгата има същата такава картина. Той като минава през блатото на отчаянието, почва да му показва някои работи и му казва, това бе го приготвил за моите хора, но те не знам точно. Сега си спомням. Но те се оказаха недостойни. Оказаха се недостойни. Господ ни е приготвил дворци, приготвил ни е благословения. Обаче ние искаме да вземе благословенията, ама да хулиме Бога. Няма как да стане. Но аз съм се чудил за тоя, кръстопът. Асфалта надолу ми е ясно. По надолницата, по асфалтовия път, това е света. Но той е вляво беше леко нагоре. Нагоре. И той отиваше точно там към тия дворци. И съм се чудил защо е, какво означава и си помислих. Това е религиозния фанатизъм. Това е фарисейщината, която е тръгнала нагоре, търси Бога, обаче се оказва недостойни. И какво стана 70 години след Рождество Христово, дворците бяха предадени на огън. Добре, давай натам. За нуждите излетя един бял гълъб. За тия нужди гълъба е заминал за небето. Вярвайте, че Господ ги чува. За безработен брат го виждам да цепи дърва. Безработния да се фаща братвата и да почне да цепи дърва. Това може да означава, че трябва да се занимава нещо с финанси. Имаш ли образование за такава работа? За финанси нещо. Да цепи дървата. Отдели парите на парчета, но и са загорени. Може да си цепи дърва и така, просто... Да цепи дърва и това... Къде ще ги цепи? Надиде горе на околовърстния път, там има такива, дето цепат дърва. Добре. За този брат, който иска да си замени имотите за друг, виждам една триетажна къща, бяла, да си с на... големи прозорци. Голяма къща, бяла, с големи прозорци. Ще има дом. Аз искам да прославя Бога за моя дом, за моя апартамент. Немах, нали, аз имах вноска и чакам 20 години. Така беше при комунизъм и сега ми говорят, беше много добре. 20 години чакам да ми дойде ред за апартамент. И отивам на село, имах един братовчет, който беше председател на областния комитет на ОФЕТО. На областния, не на градския комитет, на област. И ми каза, дай 500 лева, да дам един банкет на тия там мошеници, вика в общината, и на другия ден ще имаш апартамент. 500 лева. Заплатата ми беше тогава 200 лева. Значи правите му сметка колко време трябва да работя за тия 500 лева. И аз му казвам, абе как ще им дам на тия крадци и там и разбойници и ще им дам 500 лева. А стринка ми слуша разговор и вика, а ти на какво се надяваш? Викам, надявам се на Господ. Тя, о-хо-хо, горкото, то се надява на Господ. То се надява на Господ. И тая нощ сънувам сън. Получавам една телеграма с едни лалета такива, имаше такива телеграми едно, с лаленца и отдолу пише. Комплекс Младост, 19 октомври. Само това пише. Дойде 19 октомври, извикаха ме,
Иска си апартамент. Искам. Къде? В комплекс Младо. Показаха ми една стена там с блоковете. Е, покажи кой. Аз отидах и показах. Е, той е. И едни хора, веднага, една мъж и жена, ама моля ми се, ние сме си го избрали. Ама вижте колко апартаменти, цела Младост, на този апартамент сега. И тия комисията да е така по-високо, седат отгоре, да седали, ние минаваме от тук. Какво отказваш ли? Не, каквото казах, казах. Той е апартамент. Ама моля ви се, ама викам, айде па тия другите си изберете още един, да той е ли, дето пак аз го посочих. Той си го искам и край. Отивам в апартамента, но предварително установих, че до вратата мазилката е лоша и изпукан един прозорец. И когато казах съня на сестра ми, а, ще идат апартамент, ай, сънища колко иска. И като отидахме, обаче тя, аз забравих, а тя ви, а, верно, че таковато е пухнал. А, верно, че тук мазилката не се направи като хора. Точно той, който Бог го избрал. И почваме, ние се събрахме, почнахме да пеем и съседката на прозореца чук. Съседе, мога ли да дойде у вас? Заповядай. Лиза и казва. Искам да ви кажа нещо. Когато се строеше този блок, ние се избрахме този апартамент, който е до вас. Тогава още се вървеше, като се почва от единия край до другия край, се минава, нали така, между входовете. И дойдох в този апартамент, до нас, служих един вестник и се молих и каза, Господи, моля те, докарай тук, в този апартамент, вярващи хора, за да има вярващи съседи. И като почнахте да пеете, аз коленичех от другата страна и викам, Господи, благодаря ти, че ми изпълни желанието на сърцето ми. Всичко става по Божия това. О, горкото, той се надява на Господ. Слава на Бога, че на Господ съм се надявал. И вие се надявайте на Господ. Не се надявайте на човече. Не се надявайте, че дам толкова пари, че ги подкупа, че ми дадат. Ще ти дадат и може да друсне и апартамента ти да отиде на кин. Казвай. За майката на Ясен. Ясен, не слушай. И ще ме потърсите, и ще ме намерите, и като ме намерите, ще ви успокоя и ще ви изцеря. Амин. Трябва да потърси Бога. Това е пътя. Но ти се моли, продължавай. Да, след това се моли за Господи, бъди ни пръв помощник. Това е Псалом 23. И се дава. За Господи, бъди пръв помощник. За брат Йордан, свири приятна музика. Какво? Свири приятна музика. Музика. За брат Йордан. Уповайте на Бога. Чакайте. Така, за сестра Розалия и Христина, чувам да свири Радецкия марш. Той е много тържествен. Кой то е Радецкия? Е класическа симфонична музика. А, симфонична. И става въпрос за на Тихия син. Тоест, единия е Тихия син Дунав, а другия е Радецкия марш. Винаги го изпълняват на новогодишния концерт, като завърши крута. В Австрия има новогодишен концерт на всеки 1 януари. И завършват с на Тихия син Дунав и Радецкия марш. Ние сме били на този концерт с брат Димитър. Виена. Не знам коя година беше. Наистина, там има един парк, където нали, има такива естради и те са под символичната музика и хората се разхождат, там си свири символична музика. Нали, хората се разхождат или там седат по пейките или некъде по ресторанчета, но отделни такива, само такава хубава символична музика. И така виенчани обичат тази музика. Те самите композитори са австрийци. Е, да. Не всички. Не всички.
За всички георгиевци и гергани виждам букет цветя. Бог ще благослови всички георгиевци и гергани в днешния ден, ако го потърсят. Ако го потърсят. Обаче трябва да им кажа нещо. Трябва и да почерпат. За да ги благослови Господ. Е, кой колкото може, някои могат повече, някои по-малко, но сигурен съм, че всеки може да почерпи по една бомбона, нали, по една кутия бомбони или нещо друго. Не усещам да мирише на печено агне. А, на него па му мирише на печено агне. За управниците. Да? Значи виждам един тигър, който се зъби и ръмжи. О, ама вързан ли е този тигър? Не, не е вързан. Не е вързан. Ще кажа нещо, но ми дойдоха едни светски думи. А, и ще вкара светски думи. Докато видях тигъра, е сега ми паднахте. Е сега ми паднахте. Ама за тигъра знаеш какво има? Камшик. За тигъра в цирка има як камшик. Ама преди слагаха едни решетки, защото се опасяваха, че могат да имаше случаи да скочи лъвове в публика. За дрехите. Значи свещеник с очила е така седи и държи едно разпятие пред лицето. За дрехите. Болните, чието са дрехи, трябва да повярват, че Исус е платил цената на Голгота на кръста за техните болести. Ако има човек, който може да даде кръв, да се обади и да получи този адрес. Добре. Благодаря на Бога за всичко това, което прави за мен, за тези неща, които мога да споделям с вас. И благодаря за това, че ми даде увереност да полагам ръце и да се моля за болни без страх. В каквото и състояние да бъдат. Благодаря му от това. Сега, моля ви се, има ли, тук се молиха, брат Никола и Русица. Сестра Здравка е получила подобрение, защото това се е върнал. Другите, за които се молих, има ли резултат? Има ли някой да е получил изцеление или помазание? Кажи, брат. Аз в последно време имах едно такова схващане. Не казвам, че напълно съм освободен, но имам подобрение, брат Петър. Мога по-свободно и по-бързо. Благодариме на Бога, но още за трябва. Подобрение. Още трябва. Значи следващата молитва ще има пълно изцеление. Славен. Ами кръста го забрави. Забрави болките в кръста. Слава на Бога. Добре, брат. Там. Ние всички се молихме, накрая казваме, че вярваме в Бога, че вярваме в Исус Христос и се молихме за здраве, за болните и за всички нас. А вярвате ли, че ще стане това, което искам? Вижте, какво казва апостол Йоан. Искам да запомним нещата, защото ние постоянно тук представяме нужди и уж казваме, че вярваме, по нещо не получаваме. А защо? Ама плава не получим. Посланието на апостол Йоан, първото послание, пета глава. И увереността, която имаме спрямо у Него, е това, че ако искаме нещо по Неговата воля, Той ни слуша. И ако знаем, че ни слуша, за каквото и да му поискаме, знаем, че получаваме това, което сме поискали. Значи отговора веднага.
да вярвате, че сте го получили. Така казва Христос. Това е вяра. Не само да казваме, ама аз вярвам. А Христос говори на своите ученици, след като е проклял тази смоковница и на идва на следващия ден, учениците му казват, изсъхна. А какво казва Христос? Като искате нещо с вяра, вярва, че сте го получили. И ми благодарите на Бога за брат, за изсърението, което ви е дал. Амин. А брат често посочва мен. Вижте какво имам. Аз съм изписан с сърдечно съдуване, застойна сърдечно съдуване достатъчност. Когато излизаме, измерваме, аз измервах с кръвното 147, 140, 138, 140, ама сега е 102, 105, 103. Ние твърдим, че вярваме в Словото, ама Христос каза да вярваме всичко, което е писано. Това значи да вярваме истинността на Словото, което е дадено. То е истина. Какво чувствам аз, какво чувстваш ти, какво мислят людите, това си техен проблем. Словото е истина. И то действа. Аз не го казвам. Христос казва, твоето слово е истина. И той иска да вярваме в тази истина. Като вярваме в тази истина, получаваме, което той казва в словото си. И това е да вярваме. Онова, което Бог е казал в Словото си, да вярваме. Това е, което Христос иска от своите ученици. Спомните ли си тези разговори, които водеше Христос с двамата ученика на път за Емаус? Какво им каза той? Наричете ми Словото. Ами запаметявайте някои неща от това слово. То ни чисти, като го запаметяваме, защото той действа в нас. Често пъти не знаем какво да правим. Ами как да го поступим? И ето Святия Дух ще ти не помни това слово. Какво казва Христос? Да вярвате всичко това, което са писали пророците. Да вярвате. Значи да го приемем за истина. Той е истина и той действа в нас. Това е Словото. И Господ иска да вярваме в Неговото Слово. Щом сме се помолили за нещо, той ще го даде. Вие тук знаете, преди година, преди може няколко месеца, ма с често излизах тук да уринирам. Да. Така ли е? Ма сега няма. Защо? Ами защото Словото казва, че всичко съдейства за добро на тези, които любят Бога. Ни го приемаме, ама дали ще знае, така не знам. Преди 3-4 месеца увреждане в бъбреце вещето става. Аз почнах ушездивили, взем лекарство някой и се появил в урината кръв. И аз почнах да пробвам. Износ лекарство оставя, друго лекарство оставя. Едно, два, три дена премина. Викам, това няма да го вземе. След време пак се появи, значи от нещо друго. Аз си прекъснах всичките и пак се появи. И тогава леката те идва в църквата Котева и вика, ще правим, ще изследваме урината. Да видим два пъти, три пъти, преследване постоянно, да един път да бъде и без примеси, специално веднага да се затвори. Инфекция някаква на бъбреците. Защото се получи така. И беше вторник. От 9 часа сутринта през 15-20 минути уринирам, ама само кръв. Искам да не се плашите абсолютно от нищо това, което се случва, защото Господ го знае.
Може и то да го допуснал. До 4 часа прекъсна всичко, няма. Успокой се. Изследванията казва инфекция. Бъбърците инфекции. Не, и предписаха някакво лекарство. И аз го вземах само един-два пъти и прекъснах. Защо? Как, и се обаде какво? Викам спряко, защо? Защото се получи, викам, отток в глезените. И аз го спрях. И сега аз не уринирам. Значи, това е въздействие да се получи някакъв друг резултат. И сега мога да изкарам, иначе през нощта, през 15-20 минути се събуждах. Може половин час. Ама сега мога, като си легна в 11 часа, чак в 5 часа се събуди. И сега, като си легна, знаете ли какво правя си? Ама аз си казвам псалмите на... Доста псалми си знам на Исус, то искам да запомнявайте ви. И аз като взема един псалм, втори, трети, четвърти, вече съм си заспал. Не може да спиш, Божието Слово и ще видиш как то въздейства, успокоява. Така че това Слово трябва да се изпълнява. Не да се знае, а да се изпълнява. Защото Христос иска изпълнители на Словото. Така ни съветва апостол Яков. Да не сме слушатели, а изпълнители. А значи, онова, което Бог казва, е истина и очаква да го вършим. Вяра в истинността на Божието Слово. Амин. Бог ни го е дал за това. Но то е написано. Ама знаете къде е най-напред написано? На небето. Така казва псалмопевец. 119 псалом, 87 стих. Твоето Слово е написано навеки на небесата. Той е там. И оттам дойде при нас. И ни даде нас. Защо? Защото е писано по заповед на Святия Дух. И то е писано за нас. Да се ползваме от Него. Затова, като четем нещо, значи това е истината, която Бог ни казва. И трябва да я прилагаме в живота. Това значи вярвам. Вярвам. Аз вярвам в Бога. Еми, това, което той казва, трябва да го вършиш. Това значи вяра. А не да казваме, че вярваме в Бога. Ама не го вършим. Вярваме, па не го вършим. Вярваме, ама не вярваме в това, което той ни казва. Това е проблемът на много християни. Ама аз вярвам. Ама вика, дали ще стане. Ще се помоли, вика. Ама дали ще стане, няма да стане. Щом дали ще стане, няма да стане. И затова, като идете с вяра тук, не да, ама ще се помолим, ама дали ще стане, въобще не се съобща, не съобщавайте това, което искате да получите. Няма да стане. Аз ви дадох тога в началото да научите този стих за определение на вярата. Научите ли го? А, не. А вярата е твърда увереност за онова, което не се вижда. За неща, които се надяваме, но ние сме уверени, че ще стане. Това е едни от даровете на Духът Святия. Дар вяра. Другите викат, ама дали ще стане. Ама ти отдезна, ще стане, повече нищо. Що Господ е казал. Що ме е казал, значи казва, той казва истината. Защото Неговото Слово е истина. А от нас иска да вярваме в Словото. Христос възкръсна. Нали? Защо? Еми Словото каза, че е възкръсна. Не аз ви казвам. Словото казва, Христос наистина възкръсна. Повече тук умуване няма. Това е приемане на Словото. Ама дали е така, дали не е така, ама дойде, дали говориш, тук умуване няма. Това е наказателният кодекс. По него ще отговарям. Така казва Христос, не аз. Послание Евангелието от Йоан, 12 глава,
47-48 сте каза, Словото, което говорих, то ще ви съди. Не друго. Слово. Някой да коментира кодекса? Няма. Кодекс не се коментира, той се изпълнява. Това е в Словото. Той се изпълнява повече нищо. И затова е проблемът на много вярващи християни. Защото те не го приемат като Божие Слово. А почва да казва, ама това е Божие Слово, ама това пък не е. Това е прибавено, просто това е извадено от един кой си. И почваме да коментираме кое е пък Божие Слово, пък кое не е Божие Слово. Защото почваме да казвам, ама това не е, а тук и казваме какво. Ние ставаме съдници на Божието Слово. Ние го определяме кое е и кое не е. А всеки един вярва, а това е общо прията истина, че умът на човека е определен. Не може да дава преценка на всички неща, защото е увреден поначало. И този увреден човек с този ум почва да преценява по кое е Божие Слово и кое не е Божие Слово. И кой да вярваш това? Онова, което Христос казва. Това е Неговото Слово. И сега ние ще си спомним за смъртта на нашия Господ Исус Христос. Той иска това от нас. Защо? Защото ние сме грешниците, които Христос е извлякал от грехът чрез своята жертва на Голгофския кръст. И той иска да помним това нещо. Това нещо да го помним. Ние сме грешниците, които Христос е спасил за себе си, не за нас. И тук искам да запомните един стих. Ако първото послание на апостол Павел, второто послание към Коринтяните, 5 глава, 13-14 стих. Като разсъждаваме така, че понеже един е умрял за всички, всички са умрели. Христос умря за нас и ние сме всичките умрели. Но тази любов ни принуждава да разсъждаваме, че умрет е възкръснал за нас. И сега вика, живите, ние сме оживени чрез Христос, живите не живеят вече за себе си, а за този, който е за тях умрял и възкръснал. Значи ние вече живеем, но не за себе си, а за Христос. Защото Той умря за нас. И ако не е възкъснал, ние сме си умрели. И не може да живеем. А живеем поради Неговата любов и Неговата жертва. И сега казва, живите не живеят вече за себе си, а за този, който за тях умрял и възкъснал. И това Христос е да помним. Той умря заради нас, а ние да живеем за Него. И така, това е една от големите молитви, които апостол Павел отправя и изявява и казва, и сега не аз живея, а Христос живее в мен. А живота, който живее, да го прославя. Живеем, поради Той живее. И ние сме живи, понеже Христос е жив. А нашия живот е резултат от Неговата жертва. Това е, което Той пожертва себе си за нас. И затова апостол Павел обяснява на Галатяните. Исус ми възлюби и предаде себе си за мен. Това е, което е за всеки един. Исус ме възлюби и предаде
себе си за мен. Това стана на Голготският кръст. И така ни четем. Евангелист Лука казва, че Христос дава за ръката на своите ученици. Това правете за мое възпоменание. Да си спомнеме за неговите страдания. И така, в 26 глава на Евангелието от Матей ни четем. И когато едеха, Исус взе хляб, благослови и го разчупи. И като го даваше на учениците, рече, вземете, ясте, това е моето тяло, взе и чашата, и като благодари, даде им и рече, пийте от нея всички, защото това е моята кръв на новия завет, което се пролива за прощаване греховете на мнозина. Но казвам ви, че от сега няма вече да пиете от този плод на лозата до оня ден, когато ще пие с вас нов в царството на моя Отец. И като изпяха хим, излязоха на Елеонския трон. Амин.